Слава да бъде на името ти, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето свято име. Молим ти да погледнеш милостиво над нас. Чуй молитвите ни, помилвай ни, Господи. Защити ни, Господи. Ти знаеш, че се води духовна война за всеки един от нас. За домовете ни, за близките ни. Ние знаеме кой е победителят, но това е война. И на войната има ранени, а и некои загиват. И ние те молиме, Господи, да ни бронираш с Божието всеоръжие, за да може да устоиме на всичко и да избегнем онова, което има да дойде върху цялата Вселена. Господи, ти знаеш намеренията на врага и на неговите служители към това събрание. И затова те молим да парализираш дейността им. Мощен и силен си, защото си ни обещал. Портите адови няма да надделеят над църквата. Слава да бъде нимито. Алилуя! Портите адови няма да надделеят над църквата. Чуйте ме, сатанисти! В името на Исус да се разрушат делата ви. Вие, които кълнете Божия народ, да се съсипат делата ви. Благославяме всеки християнин на това място, в тая църква и във всички български църкви, православни, католически, евангелски. Всеки, който призовава Господнето име да бъде благословен. Алилуя! Господи, молиме ти, изпрати своите ангели. Молиме те, Господи, да воюват срещу противниците. Слугата на Елисей се оплаши, уби, господарю. Елисей се помоли, Господи, покажи му. И цялата плейна и цялата околност беха осеяни с огнени колесници и ангели и херовими. Господи, аз вярвам, че над тази църква, над цяла България и над София има огнени колесници, има ангели, които пазат тая страна. Сатана иска да я унищожи, да я разруши, да я съсипе, да не бъде. Господи, молиме те да опазиш този град, в който живееме, от катастрофални земетресения, наводнения, пожари, ужаси. Молиме те, Господи, да опазиш домовете ни, да опазиш най-близките ни от всякакво зло. Молиме те да опазиш децата на България, сираците, вдовиците, самотните. Господи, смили се над нашия народ. Слава да бъде на името ти. Молиме те за християните в целия свят. Там, където воюват, там, където е война и ги избиват. Господи, моля те, дай двойна и тройна сила. Ние знаеме от писанията, че мнозина ще пострадат. И те ще бъдат под престола на Бога. Амин. И през вечността ще гледат славата ти, която ти беше дадена. Но сега те молиме да дадеш сили на уния, които са на предните линии. Амин. Молиме ти за тия, които се молят за болни, които изгонват бесове, които облечи ги във власт и сила, които свидетелстват, Господи. Пази ги, облича ги във власт и сила, лукавия да не се докосва. Нито до тях, нито до домовете им, нито до чадата им. Слава да бъде на името ти. Нито до работата им, нито до нивите им, нито до бизнеса им. Молиме те, пази децата си, Господи, слава да бъде на името ти. На тебе уповаваме и предаваме себе си и домовете си и страната ни в Твоите ръце и знаеме, че сме в безопасност. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, Господи, поклон на името ти, Свята Тройце,
Ела Души Святи между нас, изпълвени со силата си. Господи, молиме Те да чувстваме Твоето присъствие, Твоето помазание, Твоята сила. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Господи. В Твоите ръце си оставаме поклон на святото Ти име. Амин. В София има повече от един християн. Когато се молеше... Но повече има от един християнин, слава на Бога. И освен това, когато се моли за загиващите невинно, загиналите те отиват от престола на Бога. Добре, сега песни. 570. Сърце не бей, търгува, Исусе, Той баща, Yeah.
Спасибо.
serce mi tajni te odkriva, o znaja, znaja vas toba, za tvoju dušu tu pred nego, na kolene ti za преди това искам да отговоря така на един въпрос, който вълнува хората и да разсъждаваме къде е Бог, къде се намира Бог. Евреите читат, че има едно специално място в небето, където Бог стои оттам и командва Вселената. Така мислят и много други хора, така мислят и атеистите, че има един свърхразум, който се намира някъде във Вселената. И ние, християните, трябва да разбереме, учиме, учиме, учиме и все си оставаме недоучени. Затова няколко думи искам по този въпрос да помислим. Бог живее в непристъпна светлина, но още с смирените и кои бяха? Съкрушените духи. Смирените духом и с бедните духа. Бог е с бедните духа. И затова ще прочета нещо от Псалом 138 по славянския превод. Да видим какво мисли пък цар Давид. От 9 стих, от 8 пък и даже от 7, той пита къде да отиде и да се изкрие от Бога. Къде да отиде от твоя дух и твоето лице къде да побегне? Възляза ли на небето, ти си там? Сляза ли в преизподнята и там си ти? Взема ли крилете на зората и се пресела на край море? И там твоята ръка ще ме поведе. И твоята десница ще ме удържи. Кажа ли, може би тъмата ще ме спре и светлината наоколо ми ще стане нощ. Но и тъмата не ще е тъма за тебе. Нощта за тебе е светла като ден и тъмата като светлина. Къде е Бог? Навсякъде. Навсякъде. Къде е Исус? На всяко място, където двама. Може да се. Където двама или трима са събрани в Неговото име. На всяко място. Йов казва, няма тъма, няма смъртна сянка, където биха могли да се укрият ония, които вършат беззаконие. Няма. Няма къде да се скрият, защото Бог е навсякъде. А Еремия, може ли се скри човек на тайно място, дето аз не би го видял, казва Господ. Не изпълням ли аз небе и земя, казва Господ. Аз слушах какво говорят пророците, които в моето име говорят лъжи. Да внимават пророците. А аз слушам пророците, които в моето име говорят лъжи. Ездра,
Не е ли оня, който върши това, който е сътворил слънцето, небето и е наредил всичките тия времена, и истината е велика и е по-силна от всички. Цялата земя призовава истината и небето я благославя. И всички работи се тряскат и треперят пред нея. И в нея няма неправда. Къде е истината? Истината е Бог. Бог е дух и истина. Бог е дух и истина. В Матея на 27 места Господ Исус Христос казва: истина, истина ви казвам. На 27 места. Истина, истина ви казвам. Истина ви казвам. В Марко 12, Лука 8, а в Йоанна 37 места. На 37 места Господ говори и казва: истина, истина ви казвам. Истина. Истина, дръжте се за истина. Казва му Исус на Тома: аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Но гледах в една друг превод: аз съм пътя. Аз съм, а не, не членувал. Има много пътища. Аз съм път, истина и живот. Не може. Не може да бъде път. Той е пътят, истината, животът, единствената истина. Единствената истина е Той. Бог е дух и тия, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. И Исус казва: аз съм светлината на света. Който ме последва, не ще ходи в мрака. Аз ще има светлината на живота. И така, разбрахме ли къде е Бог? Навсякъде. И изпълва цялата вселена. Божият дух изпълва цялата вселена. Освен това, обаче, има една тронна зала, за която говори апостол Йоан. Има едно тъклено море, където лъже пророци говорят, нали, че са отишли до там и Робърт Лиардън отишъл до тронната зала, обаче не го пуснали, защото Светата Троица имали съвещание. И тоя човек дойде в България и гърми тук и правят евангелизации, отиде при Желю Желев и не знам какво, и накрая Желю колко му е благовествал, какво му е говорил, и Желю Желев излезна на телевизията и каза: не вярвам в никакъв Бог. Уважавам традициите, уважавам християните, не вярвам в никакъв Бог. Защо? Защото не знаем какво говориме. Един пастир, казал съм и той е пастир, Динко Желев, имах за него откровение, че той ще стане пастир, председател на 50-ния съюз, и го срещам на халите, му казвам: имам за тебе едно откровение, че ти ще станеш пастира на 50-та църква. Ха! Ще остави Господ Исус Христос в тронната зала и ще това да говори на Петър Велев. Хората си вярват, че Исус е в тронната зала, понеже, нали, е писано писанието: възнесе се, отиде в небето и седна от дясно на Бога. Но Той, Исус, казва: където двама и трима са събрани, аз съм там. Как е там? Със своя дух. Можем ли да видим Исус? Можем ли да чуем Исус? Можем. Аз мога. И съм го чувал много пъти. Първият път, когато го чух, беше, аз се карах там на едни сестри, че рекламираха Ванга, и той ми даде сън, който ми каза: да кажа на народа, между мен и Ванга няма нищо общо, това са две съвсем различни, противоположни неща, на атеистите и на антихристите. Ванга не им пречи, но аз им преча. На атеистите, на антихристите, на сатанистите, на магиосниците, на комунистите, Ванга не им пречи, но Бог им пречи, но Исус им пречи. Което е дух, който е точно противоположен на Исус? Духа на антихриста. Духа на антихриста. И уния, на които Ванга и такива като Ванга не им пречат,
нека да се замислят на кой дух са. Нека да се замислят къде отиват и къде пътуват, на кой дух са. Това го повтарям, за да ви кажа, че Господ може да говори. Може да се напусна Исус тронната зала и отиде пред Дамаск и спря безумието на Савел. Напусна ли тронната зала? Ме не я напуснал. Исус може да се ви и днес, и тук, и навсекъде може да се ви. Дойде Исус в Петрич, застана пред един милиционер Иван Бабулев и му каза: Иване, вътре се събират и се съвещават как да съсипат църквата. Кажи им, че не могат, защото ти ставаш християнин. Аз те взимам от милицията и те правя християнин. Исус се яви и тогава, аз като чух тая работа, тогава не можеше да се ходи Петрич, ама минах през Югославия, за да отида в Петрич. Намерих го и той каза: нема аз да говоря, защото мисля, че аз ги съчинявам работите, нека другите да говорят. Днеска бехме на нивата, ние си помагаме няколко семейства християнски, днеска сме на едната нива, после на другата и така, за да бъдем заедно. И когато се молехме на обед, жена му, сестра Райна, казваше, мъжа ми казва: виждам видение, два мъже приближават към мен и чувам, Господ ми говори и казва: Иване, тия хора идват при тебе, за да говорите за Господ. И така започнахме работа, след малко той пак казва: Святия Дух казва, спирайте работа, отивайте, защото гостите са пред вратите ви. Спираме и отиваме на шосето, спира една кола и казва: за къде сте ви, хора, една молотов? Ами за Петрич, ами качвайте се да ви закарам. Качват се, закарват ги и когато още държат мотиките в двора, аз заставам на вратата, отварям вратата, той идва, прегръща ме и казва: не всички приемаме така. Не всички приемаме. Но ти идваш да поговорим за Господ, нали? Разбирате ли, че Господ е тука и е в Петрич, и е в Америка, и в Канада, и е навсякъде. Господ е навсякъде. Господ е навсякъде. Но отделен е въпросът за това, което е писано, за това, което е писано откроя, за стъкленото небе, за тронната зала и така нататък. Но разберете, само това запомнете. Бог живее в непристъпна светлина. Амин. Нема време да четеме какво е видял Исаия, какво е видял Езекиил, какво вижда. В непристъпна светлина. Амин. И не можем и ние да се пазареме, Господи, така, за съжаление, така сме научени, така са ни учени бабите старци, дядо Господ. Нема дядо Господ. Той наистина е стар. По дни. Но той е какъв? Всемогъщ. Бездесъщ. Той е истина. В него няма никаква лъжа, нито сянка на лъжа. И затова е много страшно, когато някой говори от името на Бога. Вие чухте какво говори пророк. Аз съм навсякъде. Аз наблюдавам пророците, наблюдавам пророци, които в мое име говорят лъжи. И какво ще ми се случи на пророците, те не си дават сметка. Говорят от себе си и казват: Бог каза. Бог каза. Но ние ги предупреждаваме да внимават тия пророци, които излизат и по телевизии, говорят и проповядват. Нали, казах и изгорих го това нещо вчера. Пророчество дадено, но не знам какви си, коя година, какво ще стане. Нито едно от тия пророчества не е верно. Всичко това са лъжи. И това нещо е написано и е пръснато по евангелските църкви и дошло и в моя дом. И аз съм го служил там и то стои там и то е проклятие. 2001 година това не е станало. 2002 не е се изпълнил. 2003 не се е изпълнил. 2004 Нью-Йорк трябва да бъде унищожен. Не се изпълни. 2005-та, световна война, не се изпълни.
Това нещо са го писали пророци по църквите и са го пръскали по църквите. Затова огледайте се и не ги слушайте такива пророци. Чуете ли година, край, изфърляй, не се занимавай с него. И не си пълни къщата с лъжливи пророчества и лъжливи откровения. Нали разбрахте ме, къде е Бог? Навсекъде. Изпълва цялата вселена. Но има едно нещо, което трябва да помним. Бог се намира в непристъпна светлина. Не може, запомнете го това, не може човек, това тяло, да отиде в тази непристъпна светлина, защото ще изгори. Не може. И сега тия, които аз ходих на небето, аз танцувах пред престола на Бога, аз не знам какво правих, не ги слушайте. Не ги слушайте. Това са лъже учители, лъже пророци. Няколко пъти Святия Дух директно ми е говорил и съм чувал Неговия глас. Единия път беше, аз ви го казах това, когато поставиха тук нов пастир, аз коленичих и се молих и казах: Господи, кому служи новия пастир? Не той е сега, а Павел Иванов, Царство Небесно, той е починал. И се моля да ми даде сън, видение, откровение. Чувам ясен глас на държавна сигурност. Кому служи Клавдия Василевна? Пръснаха по църквите една велика пророчица, рускина Клавдия Василевна, която отила в Ада, която видала там, че кои са в Ада, нали, евангелисти, католици, не знам кои. И аз се моля: Господи, кому служи Клавдия Василевна? Чувам над главата ми. На КГБ. Разбирате? Да. Не ги разнасяйте тия боклуци. Ще й каже Господ на една жена там, кой е в Ада, кой е в небето. Нали? И на тая там от Еквадор ли беше? Същата история. Не ги разнасяйте, защото ставаме служители на лъже пророка. В момента лъже пророка пръска лъжи по целия свят. Лъжливи откровения, лъжливи видения. Не ги разнасяйте. За да може да не ни употреби врага и да ставаме негови служители. Знаеме, ние видяхме, свидетели сме с брат Димчо, какво се случи с брат Васко, добър християнин, много милостив беше, раздаваше се, помагаше, благовестваше, ходи в Украина и там беше учител и благовестител. И хвана една лъжа и се разболя, и когато ние му говорим: Василе, това е лъжа. Исус Христос бил възкръснал в събота. Ама какво те грее това тебе? Абе, целият свят вярва, че Исус е възкръснал в неделя. Пише го в Библията, не съм писал аз Библията. Нали? Първият ден на седмицата в еврейския календар се казва неделя на български. На руски възкресение. Какво е станало? Възкресението на Исус и два на руски са го оставили възкресение. Не, в събота е умрал. Абе, слушай сега, моля ти се, слушай ни. Нема да ви слушам. И вечерта си отиде. Съжалявам. Пазете се от тия пророци и лъже пророци, а и ние предупреждаваме. Не дайте да говорите от себе си и да кажа: Бог говори. Бог говори. Може да кажете, минава ви такава мисъл. Но не дей говори, Бог говори, защото Бог няма да позволи абсолютно на никой човек да свърже името му с лъжа. Всеки, който се опитва да свърже името на Бога с лъжа, ще бъде наказан. Не може, разберете ми. И така, има ли въпроси? По въпроса наясно ли сме? Къде живее Бог? Навсякъде. Изпълва цялата вселена. Във всяка църква, на всяко място, на всяко място. Чувам да се проповядва против богослуженията в православната църква. И там е Господ. И там се чете също Евангелие. И там се молят на същия Бог. И на същия Исус Христос. На същия Бог. Или в католическата. Ама те не са в истината. Ти ли ще кажеш, кои са в истината? Нали на Него се молят? Нали на същия Бог се молят? Нали същия Исус призовава? Затова внимавайте
Внимавайте, бъдете внимателни към богослуженията, защото по този начин ще разгневим Божия ангел. Нали? На мен ми се присмиват за този сън, защото беше може би преди 60 години. Отивам в Александър Невски, обиколих, вече бех настроен срещу православните. Само тук сме ние, перицятните, и само Божия църква и другите не важат. Обиколих храм паметника, разгледах там картините, съображенията, Исус с децата, Исус в Кана Галилейска, Исус еди къде си, разгледах всичко. Имаше богослужение, но нищо не разбирах, нали, се пее на славянски, палат се свещи, излизам по стълбите надолу и си казвам, а, празна работа. И през нощта сървам, че слизам по стълбите и си казвам, а, празна работа, и погледнах нагоре. Като погледнах нагоре, един ангел, може би 3-4 метра, грамаден, с един толкова голем меч. И меча гори на края на меча като оксиген над главата и каза, ти защо каза, че богослужение в Божието име е празна работа? Чуйте ме, пастири, които казвате, православното богослужение е празна работа. Чуйте ме, меча на Бога над главите, или в католическата, или в евангелска църква, или в някой дом са се събрали. Няма празна работа, няма празна работа. И когато го разказвах това, и смяха се там някои пастири, а ние не вярваме в ангели. Вие вярвате ли, че има ангели? Да. Е, какви са тия пастири, дето не вярват, че има ангели? А в какво вярват? Ние вярваме в Божието Слово. Е, в Божието Слово, нали говори за ангели? Деветия час, Корнилий беше на молитва и ангел Божий застана пред него и му каза, Корнилий, твоите милостини и твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. Кой застана пред Корнилий? Ангел Господен. Така че ако не вярваме, че има ангели, какви сме тогава? Какви сме? То го пише в Евреи, първа глава, последния. Евреи, първа глава го пише, служебни духове, които идват да слугуват на те, които ще наслужат. Ангела, комуто отслужа, апостол Павел, ми каза, да не тръгваме. Те обаче не го послуша. Какво стана? Катастрофира. Целият кораб си отиде. Не го послуша. О, ангела. И сега, ние не се кланяме. Ви кланяйте се на който искате. Обаче ние вярваме, че тук е пълно с ангели. А аз вярвам, че пред всяка църква, защото аз съм го имал това по откровение. Пред всяка църква, пред Бачо Киро, пред Баптистската църква, тук пред Конгрешанската, пред Методистската, има ангели, има армия от ангели, които пазят. Има армия от ангели, разберете го това. Обаче ние не ги виждаме, защото сме, нали, с ограничени такива духовни функции. И затова ви моля, гледайте на духовните неща духовно. Идете да гледате и да принизявате Бога и да си мислите, че ние си говорим и сме на ти с Бога и така. Нали, ние сме пак на ти, Господи, моля ти се, цари ме, спаси ме, помагай ми, бъди с мен. И така, ако имате въпроси по въпроса за това къде се намира Бог, питайте и не вярвайте на ония, които казват, той е само тук, той е само там. Не може да е само. Думата само я изхвърлете от речника, когато говорите за Бог. Защото той е навсякъде. Той е при арабите. Аз си мислих, че той не е при арабите. И като отидах там, се оказа, че 8 милиона християни. Аз ги мисля за поне са врагове на Израел. И аз ги намразих. И Бог ме прати там да ги видя, че са по-добри християни от нас. По-добри. Знаете с какво? Благоговение, като влезнах там в една църква евангелска, стоят там пред Бога. Мургави, черни и всекакви, с какъв страх стоят пред Бога. С какво благоговение стоят. И така, навсякъде, навсякъде е Бог. Сега ние продължаваме, тъй като разглеждаме дарбите, те се спра, продължаваме и стигнахме до изцерителните дарби на
лекуване. Ще поговорим малко за тия дарби, защото е важно да знаем тия неща. Искам обаче да знаете, че дарбите не са на човеците, да го помните това, винаги да го помните. Всички дарби, без изключение, са собственост на Святия Дух. И Святия Дух употребява човеци, които той, ние няма да ги одобриме, обаче той ги одобрява. Аз съм свидетел тук на това място, Святия Дух употреби едно 6-годишно момиче, което изговори едно пророчество, което се изпълни. Димитър Огат, едно 6-годишно момче, стана и изговори едно пророчество, то се изпълни. Защо Бог ги избра тия деца? Защото са чисти, няма лукавщина в те. И ги употреби. Избира когото си иска. Избира и употребява когото си иска. Но и церенията не ги вършат дарбите, не ги вършат човеците, защото ето ще ви разкажа един случай. В болницата на БДЖ-то ме извикаха, една жена беше болна от рак. На стомаха имаше големи 4 образования на стомаха, тя не можеше вече да се храни. Нейната дъщеря беше лекарка, такава очна лекарка и беше уредила там с ръководството на болницата, отделиха ни отделна стая да се молим и за тая женица. И ние се молихме за нея, тя се покая, изповяда си греховете, сключи мирен договор с Небесното царство. И се помолихме, аз положих ръце върху нея и се помолих и си отида. Обаче нейната дъщеря, понеже е лекарка, настоя много да я оперират. И оперираха в ЖП болница. И когато са я оперирали, лекарите са видяли, че тия 4 тумори, образования, са станали на прах, на пепел. И са се чудили там как може тия образования да станат на пепел. Е, сега ви питам, аз ли го направих това образование на пепел? Аз съм се помолил за нея и толкова. Кой го направи? Божия Дух. Святия Дух изгори тия образования. И те станаха на пепел. Но Бог е допуснал да настоява дъщеря и не, трябва да се оперира непременно. Тя и казва, бе, здрава съм, бе, усетих прилив на сили, жива, здрава съм, няма що да ме режа. Не операция, за да може да видят. Да видят. И така, ние не изцеряваме. Но искам да ви кажа, че тия, които Бог ги употребява, знаете ли какво прави ние? Критикуваме. Критикуваме ги и то много жестоко. Да не ви говоря какви глупости съм чувал по моя адрес. Какви лъжи. И то знаете ли от кой? От християните. Майор Николов, който ни разследваше по държавна сигурност, каза, ние, атеистите, нямаме нищо против вас да се молите за болни, стига болните да оздравяват, ама ние не вярваме, че има Бог и че Бог ги изцерява. Те нямат нищо против. Обаче, християните имат нещо против нас. И ето това събрание ровиха, правиха тука, в този салон беше и другото помещение, 83-84 година. Имаше една книга, тетрадка, в която се записваха и царените болни. Над 100 души бяха и царени от най-различни боли. И тогава се надигна вой срещу нас. И той вой даде съответните наказания. Две мили сестри, които аз ги уважавах, уважавах ги, беха докладвали в държавна сигурност. И беха говорили на сестринските събрания. И брат Игнат дойде тук и той ги е чул и двете. Петър Велев е маняк. Той се е въобразил, че има дарба на изцерение. Той е мошенник и шарлатан. И аз се моля, Господи, те не знаят какво говорят. Моля те да им простиш. И сънувам сън. Идват двама ангели, слизат от небето и казват, викате освободителя на духовните рови. И аз отивам при освободителя, заставам пред него и той казва, ти им прости,
но аз няма да им проста. Защото те знаят какво правят и какво говорят. Амин. Тия две сестри се разбраха от рак. 40-50 църкви се молиха за тях в България, в Швеция, в Австралия, в Америка. Бог не ги цели. Защо? Защото има Слово Божие. Който каже на брат си безумен, без причина, виновен за генатолога. Внимавайте какво излиза от тия наши уста. Внимавайте. Внимавайте. Разбира се, извикаха ни там и той е може би главният вербовчик. Ти с Димитър Куличев сте мошеници и шарлатани. Благодаря на тия донос. И аз го питам, има ли безкорисно мошеничество? Какво значи безкорисно? И мошениците правят далавери, за да могат да печелят пари. Ние, нито Куличев взима пари, нито аз взимам пари. Какви мошеници и шарлатани? Защо ви ги казвам, ти ви ги повтарам? Моля ви се, внимавайте. Моля ви се, молете се за тия хора, които се молят за изцерея на Бог. Които и ще да се. Всички сме с недостатъци. Всички. И Илия Миланов с недостатъци. И Павел Петров е с недостатъци. И аз съм, и други, които се молят. И Бранхам е бил с недостатъци. И Осборн е бил с недостатъци. Всички са човеци, с които имат недостатъци. Не дейте да търсите недостатъците им, а се молете за тях, защото срещу нас се води жестока война. Изповядвам ви, че вчера, нали аз ви казах, по-милата седмица, през нощта ще и да умра, нали виждам, череп идва срещу мене, смъртта, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Дух на смърт изчезвай! И аз се задушавам и чуй вчера по същото време, е така, ще и да падна, но това е нападение. Това е нападение, защото след това нападение вземах една голема секира и започнах да се сеча там една слива. И това се чувства с голяма сила, нали, като че ли съм на 20 години. Значи не е физиката, а това са демонични атаки на сатанисти и магиосници, които мразят това събрание. Мразят това събрание. Не искат да го им. Не искат. И горко им. Ще успеят ли? Не. Нема да успеят. Нема да успеят. Не бой се за това, което има да претърпиш, казва Господ на една от на ангела, коя на Смирненската църква. Не бой се. Ето, възстанали са против теб, това ще направя това, но в крайна сметка, кой е победител? Господ. И така за дарбата и царение. Господ даде дарби за ликуване. И сега чувам проповеди, и където аз отива, веднага след мене става, за да кажа, че това не е важно. Поканиха ме в Етрополе на някаква конференция на Божия църква и това не е важно и царението не е важно, важно е спасението на човешката душа и царителните дарби не са важни. И ми дават на мене думата и аз ги питам. Ако децата ви се разболеят от неизлечима болест, и лекарите кажат, ние сме до тука, ние сме до тука. Дали ще бъде важно и царението, и царителната дарба, детето ти да бъде и царение? Там пастира, о, Господи, да не ми се разболее детето, моля ти се. А говорите глупости. Какво е това? Какво е това говорене? Лицемерие. Когато твоето дете е болно, тогава е важно. А когато чуждото дете е болно, не било важно. Не било важно. Не може нещо да го има в Библията. Това е Божие Слово. Словото на живия Бог. И в това Слово Божие да има нещо, дето не е важно. Защо не е важно?
Защото така на нас не изнася. Всичко е важно. И така, Господ дава дарби на църквата, но апостол Яков казва, всяко добро даване, всяко добро деяние слиза от Отца на светлините, идва от Бога. И тия дарби са дадени на църквата. И когато ние се молим, молим, но нема резултат, тогава ще отидем и ще потърсим църквата. Нещата са много простички. Много са прости. Хората ги осложняват. Какво трябва да правим, когато се разболеем? Да се молим. Молим ли се? Не. Веднага тичаме да взимаме аспирина, или билката, или тоя личния лекар. Тихам, кашлям, какво да правя? Вместо да застанем на молитва и да се молим. Да се молим. И второто нещо, което трябва да направим, да отидем на църква, да помолим презвитери църковни, да се помолят за нас, да ни помажат с масло в Господно име. И обърнете внимание на тия думи. И молитвата, която произхожда от вярата, ще привдигне страдале. Какво е необходимо? Ти, който искаш да бъдеш изцелен, да вярваш. И оня, който се моли за тебе, да вярва. Ако единия не вярва, няма да се получи. Двамата, ако се съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде. Ако се съгласат, те трябва да бъдат съгласни. Но много често ние не сме съгласни. Отиваме при някои болени и му казваме. Изповядай греховете си. Няма да си изповядам грехове. Това правили, то не е твоя работа. Съгласни ли сме с този човек? Не сме съгласни. Не сме съгласни. Ама ти няма ли да се помолиш? Но няма смисъл. Имаш ли, отиваме при една парализирана жена, Свети Серафим Саровски и до нови Дан Браун. Вика ми, свърли го това Дан Браун, богохулник. Пише глупости за сватба на Исус Христос с Мария Магдалина и така. Това са клевети лъжи против нашия Господ и свърли тази книга тук. Не ми пипай книгата. Довиждане. Няма ли да се моли? Няма да се моли. Защо? Защото не сме съгласни. Няма да стане. Ама не, това е литературна измислица. Няма литературна измислица. Да си прави литературна измислица с баща си и майка си, не с моя Господ. Не с моя Господ. Изфърлете от домовете си Дан Браун. Отиваме при една сестра, болна от рак сега, миналата седмица, и сина и Димчо прегледа там Дан Браун. Абе, изфърлете тоя буклука тук, бе, хора. Молихме се по-добре. Сина и викаше ги изфърля. И той не е добре. Нема да се оправят. Нема, по-добре, малко е получила подобрение. Абе, майка ти ще умре заради една книга, бе, ей, момче, изфърли тоя буклук. Ето, заради една книга ли, Господ не е дребна. Какво значи? Не сме съгласни. Няма да има резултат. Отиваме при други хора. Искаш ли сина ти да оздраве? Иска. Може да ви прегледаме библиотека? Може. Ето е. Прегледахме две чанти с атеистична литература. Кво да правим с тази? Изгорете ги. Изгорихме. Кво работиш? Имам магазин за оръжие. Може ли се откажеш от тая професия? Да не продаваш оръжие? Мога. Отказа се от професия. Стана охран. Детето му оздраве. Защо? Защото сме съгласни. Защото сме съгласни. Двамата сме съгласни. Двамата сме съгласни. Отиваме при един пастир. Това прави и това. Аз знам от кого съм се разбогал. От що се разбогал? Защото бех мисионер в Турция и там послужих Господна вечера с солети и с плодов сок. А как с солети и плодов сок, бе? Ти си пастир, бе. Ама американците ми наредиха. Ама те американците могат да ти наредят да се удавиш Марица там. Как ще слушаш американци? Има американци, които са прославени Бога, да не говорим, да не ги споменаваме, плеада. Плеада, американци, мисионери, които са прославили Бога и хиляди са обърнали. Ма тия са фалшиви. Не може.
да се кощунства с тялото и с кръвта на Господ Исус Христос. Един пастир каза, аз го чух, нали, и той каза, кана на Галилейска Исус е направил на Грозно, в Сокина оражада. През нощта са нови сънче, дойдоха двама ангели, служиха му един чувал, тук един ангел му стои чувала, други му раздава ново жреб, поведе го, доведе го при мен и каза, имаш ли да му кажеш нещо? Страшно нещо е да си изопачава словото на живия Бог. След два дена той е пастир починал от инфаркт. Не може да се говорят лъжи в Божието име. Бог е съвършена истина. Няма да позволи на никакъв човек да свърже името му с лъжа. И затова умраха Анания и Сафира, защото излъгах. Ако беха казала, не за толкова, а за толкова продавахме нивата, ама си заделихме, нямаше да има проблем. Нямаха да имат проблем. И така аз се отклонявам от изцеленията и от дарбите, но ви казвам, за да знаеме, че не може да има изцеление, когато вие сте на един дух, аз съм на друг дух и Илия Миланов ви говори едно, вие говорите друго, или Пламен Петров ви говори покайте се, вие не искате да се покаяте, няма да стане, той може, не разчитайте на мене, аз не изцерявам, аз не съм изцерил. Не съм изцерил човек болен от хрема. А кой ги изцерял? Ами Бог ги изцерял. Важно ли е? Другите пък, които срещам да проповядват, и аз съм ги срещал, и на мен са ми говорили, и за мен са говорили, и са казвали, тия на боли на ливада са болни, вика и само за това говорят, понеже говорят за болести и за изцерени, и за това всички са болни. Всички ли сте болни? Затова са болни. И никой вика, пак това е другата крайност, никой от апостолите, никой от Библията нема болни. Библията е пълна с изцеление на болни хора, бе. И Деяния на апостолите. И апостол Павел казва, че е боледувал и че е Епафродит боледувал дори до умиране, но Бог му показа милост. Бог му показа милост. И затова трябва да знаем, че боледуваме. Ние сме в немощни това. И аз може да боледувам, и вие може да боледувате. И това не е страшно, това, че сме се разболяли толкова. Човек боледува и от невнимание, и от неразбиране, от не се пази. Не се пази, Бог ни е дал разум. Аз наблюдавам животните. Имах кокошки на цел. И от сушината духа и става течение. Когато не духа, те се препичат. Щом духне от север това, веднага бегат и отиват на друго место, където са. А ние човеци се... И аз съм слушал, нали, и братя, и мъже, и жени. А, течение. Няма течение, бе. Течението е вятър. Течението е вятър. Бе, стой там на течението и ще видиш какво ще изключи. Защо изкушаваш Бога? Защо изкушаваме Бога? Ама Бог ще ни пази. Нема да ни пази. Бог ще ни пази. Ако са ме вързали там, ако са ме съвлекли и са ме сложили на течение, или са ме сложили в снега, заради Христа, той ще ме пази. Но ако аз излея да правя героизми там, нема да ни пази. Другата причина за това, че се разболява. Не пазиме Словото и не почиваме. Господ иска Той... Не му трябва нашите почивки. Той е наредил за нас 7 дни да работим и след това един ден да си починем. Животните също имат нужда. Прегатните, конете, биволи, крави. 7 дни са работили един ден да починат. Ние почиваме ли? Не почиваме. 7 дена. 6 дена. 6 дена сме в завода, 7-я, 8-я на вилата или на село. Копаме, градиме къщи, работиме да се късаме. И оле, какво стана? Става. Ние не сме от желязо. Не сме от желязо. И аз не правя изключение. И аз търча там да работя. Това работене ми помага. Не спазваме. И тогава се разболяваме. И кой е виновен? Аз съм си виновен.
като се разболея, аз съм си виновен. Господ даде власт на апостолите, като ги изпрати да благовестват по целия свят, като им каза, давам ви власт над цялата сила на врага. И сега, понеже пък има и такива учители, че казват, болестите са от Бога. Бог ни праща болести, за да ни смири. И добре де, смири се, смири се и няма да ти прати болест. И даде им власт над цялата сила на, чуйте тая дума, врага. На цялата сила на врага. Чувате ли откъде са болести? Дявола има власт над нас, когато се грешим. И той може да ни удари. Може. Йов си мислеше, че Бог го наказа с тая болест. И да ме умираш, и да ме убиваш, пак на тебе ще се надява. Бог си... Но ние знаем от писанията кой го порази с тая болест. Кой му съсипа работите. Кой унищожи живота му. Кой? Знаеме го, кой е той. Да не му споменаваме името. И даде им власт, като им каза, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвайте, ще ги придружават тия лижби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще бъдат здрави. Аз знам, че имаше групички тук в София, години наред се събираха домашни групи и се молиха за дърба на изцерение. Няколко години се молиха в църквата 50-ната в Хаджи Димитър за дърба на изцерение и един ден, една нощ фактически Господ ми говори и каза, иди там и им кажи, няма да им дам дърба на изцерение. Болните да изповядат греховете си един на друг, и да се молят един за друг и ще ги изцерявам. И ще ги изцерявам. Станах беше сряда едно молитвено събрание, казах, брата пастир каза, брат Петре, това, че ние постиме и се молиме години наред за дарба на изцерение, не е грях. Това не е грях. Грях ли? Не е грях, ама викам, няма да стане. Господ ми казва, какво да направите, за да оздравеете. А ние вика, не може да си изповядаме греховете, вика. Изповядат си греховете, вика православните и католиците. Ние не може да си изповядаме грехове. Защо? Да си запазите авторитет. И продължават да се молят хората за дарба на изцерение. А Бог казва, няма един дар. Защо? Защото трябва да се изпълни Словото Божие. Какво казва? Аз ти го казвам. Абе, те православните се изповядат и католиците. Ма чакай да се разбереме сега. Апостол Яков не е нито православ, нито е католик. Той е апостол Яков. И той чува гласа на Святия Дух и записва. Зле ли страда някой, нека се моли. Тоест, болен ли е, нека се моли. Зле ли страда да призове църковните презвитери, да го помажат с масло в Господно име и молитвата, която произлиза от вярата, ще привдигне страдалеца, ако грехове е столен, ще му се простят. Е това трябва да се прави. И ние сме свидетели, когато това се прави, когато болният е съгласен и ние сме съгласни, и изцеренията следват едно след друго. И кой прави това изцерение? Бог! Бог! Ние знаеме, че Бог изработи нашето изцерение на Голгота на кръста. Но сте чували сигурно, много често болните казват, в Исусовите рани аз съм изцерен. Но има едно условие. В Исусовите рани аз съм изцелен. Но не получават изцерение. Аз съм свидетел на такива хора, където казват, в Исусовите рани аз съм изцерен. Отиваме преди дякон в една църква евангелска, лежи в болницата и аз имах откровение за него, че той е извършен смъртен грех. И му казал, брате, изповядай си греха на някой брат, на пастир или който и да е, роднина, за да те изцери Господ. Ние не си изповядаме греховете. Аз вика, отворих Библията и ми се падна. Ще подновявам силите ти като на орел. Абе, изповядай греха си да ти цели Господ. Няма да си изповядам греха.
На другия ден отивам да го видя, брат Панталей, бехме дежурни там една вечер, аз ходех при него една вечер, брат Панчо. Отивам вечерта, заслано му леглото и неговите там. И другите болника, вашия приятел тази сутрин почина. Неподнови тялото му като на орел. Нали това е Слово Божие? Ще подновявам тялото ти като на орел. Да, така е. Има условия. В Исусовите рани аз съм изцерен. Така е, верно е. Нали, нашето изцерение е изработено на Голгота на кръста. Но за да го получим, има условия. Защото сега чувам масово да се говори по-голко. Вземете си изцерението, бе, братя. Но то е изработено на Голгота, бе. Вземете си. Вземете го да е. Вземете го и не го и не се получава. Защо не се получава? Защото има условия. И сега някакъв брат е казал, а, нали, брат Антонио, друга, не, вика, Бог е целява безусловно. А да видим и дали така. Вижте какво пише за изцерението. Ние, апостол Петър, не, това е апостол Павел, ние, които сме умрели за греха, как ще живееме още в него? Или не знаете, че всички ние, които се кръстихме в Христа Исус и неговата смърт, се кръстихме и тъй? Ние се погребахме с него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй ние да ходим в обновен живот. Да ходим в обновен живот. И когато ходим в обновен живот, тогава неговата рана ще ни изцерява. Защото апостол Петър пише във втората глава. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та, като умрем за греховете, да живеем за правда. Чрез неговата рана се изцерихте. Умрахме ли за греховете? Живеем ли за правдата? Ето условието. Не, брат Илия каза, че няма условия. Безусловно, Бог лекува безусловно. Брат Антонио, други брат, е добре, що не ви не получавате изцерение. Трябва да умрем за греха, трябва да живеем за правдата. И тогава неговата рана ни изцерява. Тогава неговата рана ни изцерява. И тъй обърнете се и покайте се, за да се заличат греховете ви и за дойде време на прохлаждане от лицето на Господа. Покаяхме ли се, оставихме ли греховете или продължаваме да си живеем и си казваме. И слушаме такива проповеди, втори път вече гледам там по телевизията. Не се притеснявайте, брати и сестри, няма проблеми. Бог е платил и за бъдещите ви грехове и в бъдеще, ако грешите, то ви е простено, не се притеснявайте. Не се притеснявайте, бягайте от греха, какъвто и да е, който и да е. И тогава нещата върват. И ние сме свидетели, и аз съм свидетел, нали, за много хора, които Господ ги изцели от неизлечими болести. Две сестри бяха парализирани напълно и царени са. От тумори, от раци, може би към 24-5 души. Миналата година бяха царени 10. От рак двама си отидаха, защото не послушаха. След няколко месеца си отидаха, защото, нали, казват, това няма значение, онова няма значение, обаче всичко има значение. И много е важно това, което Исус каза на онзи, който беше болен от 38 години и поздравя. Като го видях в храма, какво му каза Исус? Ето ти оздравя, иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. От какво ни сполетява по-лошото? Бог ли ни ги дава тия? От съгрешаването. Не съгрешавай, за да не те сполети нещо по-лошо.
Да не би Исус да е казал, нати на тебе рак, на тебе диабет, на тебе, има ли такова нещо? Нема такова нещо. От греха не идват болести. И от греха се връщат след това, като закъсаме и питаме ме, чакай, какво стана, аз бех изцерен. Имайте предвид също така, че божествените изцерения се отнасят за ония, които вярват. Страда ли някой от вас? Страда ли някой от вас? Има много хора, които и при мен се идвали и казват, чух, че вие се молите за болни и дойдоха от Монтана, едно семейство, всички сме болни, да се помолите за нас. Добре, се помолим. Вярвате ли, че Исус Син Божий вярва? Вярвате ли, че е роден от девицата Мария? Вярваме. Вярвате ли, че е възкръснал? Вярваме. Обаче Господ ми казва, лъжат. Лъжат. И аз им казвам, повторете след мен, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта и до там. Неговите рани аз съм изцелен. Неговите рани аз съм не знае какво. И казвам сега, кого лъжите ви? Ние сме православни християни. А, добре, щом сте православни, няма проблем. Айде сега викам, прекръстете се и кажете, в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. И те, в името на Светия Дух и се обърках. Леле, ние сме ходили на църква, бе, как бе? Викам, нема да стане, бе, хора, бе. Защо сте дошли да ме лъжите, бе? Защо? Ами, болни сме. Къде работехте? В Кремиковци. Какво работа? Леяри. И какво стана? Ами, разболяхме се там. Дишаме тоя манган, не знам. Е, да, ама дават много пари. Е, да, вика, партията ни даде да си купихме апартаменти, партията ни даде да си купихме коли. Викам, много добре, а здравето? А сега? Не би ги е дала партията. Вие сте дали здравето си там на Кремиковци, за да видят апартаменти и коли. И сега имате коли, имате, ама немате здраве. Ема да се помолим. Повярвайте, ще се помолим. Не може с лъжи. Повярвайте, Господ е годен да ви цери. Отидаха си от Монтана, веха цяло семейство. Съжалявам, че ви ги разказвам тия работи, но който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. И той богато възнаграждава оня, който го търси. А не с хитрости. Трима младежи пристигат дома, още не са дошли на вратата, долу са. И Господ ми говори, святи, има трима души са пратени тук да ти изпитват. Кажи им да внимават, защото каквато болест кажат, че боледуват, такава ще се лепне на телата. Пристигат момчетата. Откъде идвате? Ми от 50-та църква. Много хубаво. За какво идвате? Ами вика да се помоли за нас, защото и тримата сме болни. Добре, вика, но ако сте здрави и излъжете, ще се разболеете. Как така се разболеете? Те се спогледнаха, тримата. Ами защото сте дошли да ме лъжете. И тримата сте здрави и искате, тук са ви пратили да ме изпитват. Те се погледнах пак, един е вика, еми да опитаме, вика, да опитаме, вика, с мен. И седна на стола, викам, добре, да опитаме. Седна на стола, аз се моля и казвам, какъв ти е проблема? Болят ме краката, вика. Добре, Господи, ти си сърцеведец, този млад мъж, казва, че го болят краката и аз те моля да му покажеш истината. Да му покажеш истината. И изведнъж той почава да пише. О, не, спири, спири! Какво? Нещо връзва краката ми. Ами викам, ще те заболят краката. Танаха и си отидох. Не може да се хитрува. Не може. Моя приятел, брат Цецово, някой му казал, имаше един брат Найден в Пирогов, и той му казал, идваш в Пирогов и казваш, имам проблеми с жлъчката, имам проблеми с бъбреците, имам проблеми с простатата, имам проблеми с знам какво. И викаш, и ти направим едно основно изследване на целият ти организъм, всички органи и системи,
ще ги провериме, вика, за да може Господ да те, да, за да може да бъдеш здрав и да служиш на Господ. И отиват брат Цецо, и там има такъв един лекар, който приема и пише, това ме боли, това ме боли, анамнеза се казва, доколко знам. Да. И написал той, завъртял листа и му казал, подпиши се тук. И брат Цецо казал, момента, когато се подписах, всички ме заболя. И бъбреца, и простата, и това, и всичко ме заболяви. Ама защо си тръгнал да лъжеш, бе, братко? Ама нали да ме изля? Ама не може, бе, Бог е истина. Но Бог е истина, не може да лъжете. Отиш, ама те нали са невярващи? Ама нема невярващи. Ако лъжеш, вярваш и лъжеш, невярваш, ти си лъжеш. И се разболе този човек, почна, нали, закъса със здравето, дойде в дома му па такъв психиатър да му помага, аз отидах да го видя, психиатъра има тикове, той не е добре, е, прави така, викаме, Цецо, психиатъра е много по-зле от тебе, бе. Молите се, ела в църквата, да се молиме, бе. Ела в църквата, е тук тогава се моли. А той е там отсреща, влезна в този въп. Стои в входа и не смее да дойде тук. Оплаше. И си отиде. Отиде си при Бога. Защото неговата жена казва, изведнъж, както си лежал в спалнята, изведнъж почнал да вика. Исус! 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 И тя търчи да вика. Какво е? Абе Исус тук в стаята. Вика и издъх. Надявам се, че е при Исус. Ама не казвайте, че ви боли нещо, което не ви боли. Не казвайте. Тука донесаха едно момче, Иво. Това момче, брат Сашо Петрунов, те сега са в Америка, може някой да ги знае, Ани и Сашо Петрунови. Да, пеят. А? Чух. Дето пеят. Дето пеят. Дето пеяха, да. Той беше в Тангра или някаква такава. И носи го на ръце. Сложи го с една там на стола и прави така. И главата му се... И ние се молиме за него. Мултиплена склероза. Дух на мултиплена склероза в името на Отца Сили и Светия Дух. Напусни Иво, напусни, излез от тялото му, вън! Спираме молитвата и той застана мирно и спокойно, седи така. И брат Иван от Герман му казва, в името на Исус Иво стани, няма да стане. Абе стани бе, няма да стане. Защо? Защото като ме носиш, вика брат Сашо, аз се молих тук пред вратата на църквата, в двора, Господи, не ме изцерявай напълно, защото сега трябва да минавам на тел и ще ми вземат пика пенсията. Абе, Иво, абе, нема да ти вземат пенсията, бе. Пай да ти вземат пенсията, ти си млад, бе, ще работиш, ще си изкарат преханата, ще живееш, бе. Не, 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 да не ме изцерява Господ напълно. Отива на телк, лекарите виждат, че се е подобрил. Какво е станало бе? Ходих, вика, в една църква, там молиха се за мене, ама аз знам, че вие ще ми вземете пенсията и аз се молих да не ме изцерява Господ напълно. И те му казали, абе Иво, тая болест е неизлечима. Ти си пенсиониран за цял живот. За каква глупост си направил? Но как се е разболял Иво? Когато го изпращат войник, неговия баща е офицер, събират се цяла сватба, всички се радват, Иво отива войник, Иво си ударил двата крака с ръцете и казал, краченца, краченца, защо не ви стане нещо, та да се разболеете и аз да не мога да хода войник. Иво се разболява от мултиплена склероза и не може да ходи. Така че не си пожелавайте зло на себе си. Не е дявола ни дебен. И какво да правим?
Ами отричаме се. Отричаме се от тия. Простете и на себе си. Защото знаете защо не си прощаваме ние? Понякога. От гордост. Ао, как можах да го направя това? Еми, направи го. Бог допусна да го направиш, защото си осъдил някой, който го е направил и си казал, мисли, че ти си по-голем от него и Бог допуска да паднеш в същия град. И го направи. И трябва да го изповядаш. Е, съгреших, паднах. И някой светия там е казал, нормално е всеки човек да падне. Няма такъв, който да не е падал. Но когато падне, веднага трябва да става. А не да лежи паднал на земята, а да скочи и да стане. Това се иска от човек. Ставаш отново и продължаваш. Паднах, Господи милост. А ние падаме. Специално служение не е специално, но се счита за специално и пък изгонването на бесове. Католическата църква има специални подготвени мъже, които се наричат екзорцисти, които развързват и освобождават насилваните от дявол. Бех командирован в Бургас и там гледам някаква реклама как американците гонат дявола. Викам, чакай да видя как ги гонат. Някакъв филм по действителен случай. Един католически свещеник отива пред един обладан с един голям кръст и казва, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядам, зъл дух напусни този човек. Обаче духа отговори, да напусна, ама не вярваш, да напусна, ама не вярваш. Дали? И той се усъмоти, отиде в една планина там, в гората, моли се, пости, моли се, пости. След това отиде при същия човек, дали? Така го дават, снимат, снимане. И когато отиде с кръста пак по същия начин, казва, дяволе, а сега нали знаеш, че вярвам? И беса от него, ааа, и човек е освободен. Не става без вяра. Не може да опитаме, не може да опитаме. Иван Томасян от Шумен, отиваме ние с брат Томи Караколе в Шумен и там бехме на гости от някои пастири и те казват, брат Петре, гони го духа тук по лозята, прибира се целия в рани, целия в кал. И ние си събрахме около него, заградихме го, няколко души пастири и почнахме. Болестни душе, сатана, напусти Иван. Обаче духа отговори, ще напусна, ама ще влеза във вас. Е, вика ми, вие какво направихте? И ми оплашихме се. И спрехме. И Иван го докараха не тук, на Емил Марков. Се събирахме в един клуб. Иван седна на първия ред, аз нещо проповядвах и той почна да почна да крещи, да вика и побегна из вратата и си отиде жена. Какво да прави? Седи тук, той няма къде да ходи. Мина известно време, дойде на вратата, застана на вратата. Викаме, а тук и седай на първия ред. Седай тук и той седна. Как ти е името? Легион ми е името. Тогава усетих, нали, това ви казвам, това усетих зад мен, зад мен, зад гърба ми някаква страхотна сила. Ма тая сила е все едно цялата стената. И аз казвам, легион в името на Исус излез от Иван. И той като изкреща, така изкреща, че се дигна във въздуха от стола. Във въздуха го дигна от стола и топна на стола. Свободен съм. Обърна се към брати и сестри, вие не знаете какво страшно нещо е да ви мъчи демон. Вие въобще не си въобразявате, защото млади момчета, момичета не ги... Дяволе, ти си никой, ти си черва и ти си... Не знаете. Вие не знаете колко страшно е. Искам това да ви кажа, че не аз го направих, а това дето е зад мен. Аз го усетих, неговото присъствие. Дявола го е видял и е разбрал, че трябва да бяга. Трябва да изчезва. И сега, когато имаме такива хора, моля ви се да бъдеме по-сериозно да погледнем, когато сестра Теодора отишла при
църквата там, да се моли, да обикаля, нали, църквите, да се молиме, защото много е тежка. Товара е много тежък. Хората не обърнаха внимание. Нали, след това тя идва дома да ме търси, да ходим да се молим за възкресение на майка и тя беше на гробищата. Но това, което видях за майка й, че на майка й беше приготвена снежно-бяла, копринена, брилянтна рокля. Помните ли? Цецки, помниш ли? На брат Павел. Кротичка. Като говореше, говореше кротичко. Сестра, без никакви претенции. И сега на тази, за мене, аз съм сигурен, че тя е в небето. Сигурен съм. Тя е в небето. А сега нейната дъщеря и нейния син са закъсали. Защо е така? Защо е така? И тя гледа от небето и се мъчи. Защо? Защото сме с големи претенции, защото не слушаме. Нали вие чухте, брат Павел идва тук. Може би над 10 пъти идвал дом. Брат Павел, моля ти се, това са източни религии. Не им вярвайте на тия корейци, не им вярвайте на тия китайци, бе. Разберете, бе, носат източни религии тук. Абе, брат Петър, спъна едни камичета и ми става много добре. Един лев, един час, 45 минути спиш на едни камичета. Абе, тия камичета не са Бог, бе. Тия камичета ти ги правиш на... Това ти става идол. И какво стана след това тия камичета, за да му е добре? Само продали едно килимче с камичета да си лежи на тех и то струва 1000 лева. А те по един лев. Това са пирамиди. Не им вярвайте, внимавайте. И той закъса, видехте го в голямо и сега продължава по същия начин. Казва му, молиме си за брат Павел, пак ще се молиме. Правят му, какво беше, 3 дископатии, ще му правят на гърба. Абе, не дей се съгласява, бе, човече, бе. Ела тука, дай да се молиме. Не, аз ще хода в друга църква. Нищо, иди там, и там се молете. Ма изсвърли ги тия камичета, не се занимавайте с тези източни религии. Не може Господ да даде славата си на нещо друго. Една сестра се моли за дъщеря си, Майя беше болна дъщеря й. Брат Петре, аз казвам на Бога, ето избрал съм тая билка, Господи, моля те моята дъщеря да бъде изцелена с тая билка. Бе, няма да стане, бе, сестро. Няма да стане. Защо? Защото Бог няма да се съгласи да се свърже името му с една лъжа. Защо това е лъжа? Защото ако дъщерята й оздравее от тая билка, знаеш ли на колко хиляди хора надеждата ще бъде отпратена в един идол, в една билка. В една билка. Не съм против билките, пише в Библията. Бог даде лечебни свойства на тървите. Благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Но също знам, Господ ми каза преди много години, последно време, медицинските групи на окултистите и на дановистите ще бъдат употребени от черния Карл. Господи, кой е той черен Карл? Дявола. Употребени ли са в момента? Да. Знаете ли колко народ е измамен с хомеопатията? Милиони. Брат Пламен. Милиарди. Брат Пламен. Внучето му. Пищи нощно време. Давате ли му хомеопатично? Ами да. Ами в Германия има цели клиники по хомеопатия. Абе хора, това е окултизъм. Това е махалото. С махалото определят диагнозите. Това е окултизъм. Не внасяйте в домовете си хомеопатични лекарства. Отивам при моята лекарка и тя вика, искаш ли да ти изпита хомо... А, точно на мене ли ще ми ги изпитвам? Хомеопатичните лекарства. Точно на мене ще ми ги изпитвам. Ако народа ни не знае, обаче окултистите си вършат работа и съсипат народа.
Не съм против билките, не съм. Тук е на Ценка, сестра Ценка майка. Янко ми е разказвал, че нейната майка умира от бъбречна недостатъчно, започва да пие птиче просо. Лекарът ѝ казва да дойде след 3 месеца на контролен преглед, като мисля, че майка ѝ след 3 месеца и замине. Обаче като отива, той се чуди, какво е станало. 76-та година мен ме отровиха. Простреляха ме в гърба. И ме отровиха с някаква отрова, с която са ликвидирали Георги Марков. И тогава бъбреците ми блокираха. Нали, който разбира мое. 100 мг урина на 24 часа. И лекарът иска да ме включат на хемодиализа. Господ ми казва, включат ти те край. Почи да пиеш дестилирана вода. Почи да пиеш отвара от птиче просо. Янко ми донесе птиче просо. После намерих от друго место. Има ли? В билките. Има, Господ ги употребява. Можеш ли Бог да ме изцери без тия работа? Можеш ли, обаче кръвта ми беше отровена, като ми взимаха, ето, нали, говоря ви, взимат ми кръв от вената и кръвта се съсирва в епроветката. И там се фанаха за главата лаборантите. И веднага дойде на другия ден една лекарка, вика, веднага трябва да постъпиш в болница. А предият ден съм изписан от болницата. Здрав и трудоспособен. Всички параклинични изследвания в нормални стойности. И аз си показвам епикриза, тя си казвам, отказа. Така, завъртя се и си отиде. Но ето оцелях. Защо? Защото Бог е казал. Не сме против, но внимавайте с тия билки, внимавайте с тия окултисти. Не пипайте тия хомеопатия. Бягайте от тази хомеопатия. Бягайте. Имаме си Господ, имаме църква, направете това, което трябва. Молете се, помажете се, идете да ви помажат свещеници или пастири. И не дайте да говорите, че само пастирите или само свещеници. Не е верно. Не е верно. Аз имах едно, казвам го, имах откровение за брат Димчо, че трябва да отидем в една православна църква да се помолят за него свещеници. И отидахме. И те се помолиха. Молиха се много усърдно. И то усети големо присъствие и помазание. Аз усети големо присъствие и помазание там в църквата. И той ги попита колко струва, какво ще струва. Това е молитва за изцеление. Отивай си, жив и здрав. Нема значение. Който ще да е, къв ще да е. Ако нали, не искаш да те помаже пастира, иди при свещеника. Ако си православен или си католик, да те помажат, да се помолят и молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца. Един свещеник там в Орландовци се чуди, едно дете било болно и павата дошла и му казала, взимай патриархил, ела да се помоли за внук. Абе, бегай, викай, бърза помощ, кома, викай, сме занимаваш, сме с тия. Бегай, викай, бърза помощ, дето е много зле. Абе, ела да помаже внука ми. И тя взима със свеща от кандилото, помазала го пимето на отца, сина, Светия Дух, Господи, цари го и детето оздравяло. И свещеник каза, аз не го вярвах, обаче детето оздравя. Защо? Защото бабата го вярва. Защото бабата го е повярвал. И така, тая дарба за изцерение е на Святия Дух, но той употребява човеци. И ние сме свидетели, аз съм свидетел на около 25-6 души, брат Коста казва повече са, които са инцерени от рак. На нашето събрание, Боги на Ливада, дойде брат Митко, който беше болен от рак преди. И той каза, ние, които бехте там, чухте, нали? Преди 36 години брат Петър дойде с един брат у нас, аз умирах, помолиха се за мене, запали се огън в коремната ми област, Бог ме изцери, ето 36 години след изцерение. Аз имах сън, болен от рак, рак е опанал всички вътрешни органи и почна да изброя. Черен брок, жлъчка, стомах, черва, полови органи, простата, панкреас, всички вътрешни органи. Обаче
Псаля се намирах като ученик съм, нали? И учителя ми показва разрез на човешко тяло и казва къде е обхванал рак. И взема това тяло и го пренесе така в другия ъгъл на стаята, а там имаше един голям съндък. А на съндъка пише резервни части. Господ си има резервни части. И на брат Димитър му произведе нов бъбрик, нов панкреас, нова жлъчка и когато се молихме обаче, аз се молих, Господи, моля те, изцери го съвършенно, възстанови го и го утвърди във вярата. И видях във видение, че той седи на един стол, едно дете до него, малко дете. След това стана, отида в църквата и се... и започна да проповядва. И всичко това се изпълни. Ожени се, роди му се едно момиченце, то сега би станало 18 или 20 години. А това е станало преди 36 години. Изцерява ли Бог? Изцерява. Как? А най-интересното е това, че аз всека неделя бех в пост. Но тая неделя се наядвам. Имам, от дете много обичам, по пара сирене с едно парче масло отгоре, с червен пипер, една толкова паница, наядох си сутринта и идваме в тая църква. И на вратата една жена плаче, пастирката Пенка Бозовайски и брат Петър, една жена плаче да я заговорим за какво става дума. Какво бе, сестро? Ами, аз съм вдовица, моя син е тежко болен, умира. Ако може да дойдете да се помолите за него, от кво е болен? Като дойдете ще видите. Трябва да ви кажа, че тук направихме едно събрание, където поканихме християни от всички деноминации. Православни, католици, баптисти, методисти, елисятни, Божия църква, адвентисти. Отказаха ни само адвентистите. Но двама от тях дойдоха, Емил и Илия. Дойдоха на тия събрани. Такова помазание беше тук. Такова присъствие, нали? Аз знам, че за мен той се прави на обединител. Не се прави на обединител, бе. Исус се моли да бъдат всички едно. И дадаха думата на Христо Пройков, сега е епископ в католическата църква. На дядо Методий, той е покойник. Запомнил съм неговите думи. Ние православните почитаме светиите, но Бог иска не само да ги почитаме, а какво? Ами да приличаме на тях. Амин. И така тия един след друг говориха и като почнахме да се молим и като почна народа да вика е така, тук викат алилуя, там алилуя, алилуя, е така нещо се върти и аз вярвам, че над главите ни Божиите ангели и Святия Дух е така обикалят. И след няколко дни пастира на Конгрешанската църква Бозовайски, какво си правил ти бе, какво сте правили там бе? Ти знаеш ли, вика, че ако се направи събрание на едината, трябва да иска разрешение от кварталния. А вие сте правили без да искате разрешение от полиция, от милицията. И тогава брат Цецо беше с мен и вика, ако апостол Павел беше искал разрешение от кварталния да проповядва словото, то нямаше да стигне до нас. Не може, не може на своя глава тук да прави такива събрани. Обаче, отидах аз там, Митко лежи, болен, лекарите му казали, върнали се го от болницата, казали ще дойдеш след 3 месеца, сега ще пиеш само течности, ще идва една сестра да ти бие инжекции да немаш болки. И след 3 месеца ще дойдеш да те оперирам. Те са преценили, че до 3 месеца ще ти замине. И като се помолихме, той казва, огън се запали в мене. Огън! Аз съм казал, гори Господи всичко да изгориш. Ставай! Не мога, ставай! Стана, изправи се, направи напред-назад. Нищо не ме боли. Дойде на църква, утвърди се в църквата,
Направиха го проповедник в Самоков. И тогава дойде пастир Бозовайски при мен и каза: правете, служете си както си знаете. Ако дойдат от милицията да ви пречат, ще им кажете: нямате право да нарушавате молитвеното ни събрание. Ако имате въпроси, е там е жилището на пастир Бозовайски, обърнете се към него. Той човек се завъртя на 180 градуса, когато едно такова изцеление стане и го виждат. И какво да кажем? И той човек е жив и здрав и днеска. И неговата дъщеричка беше на 13 години. В Бачо Кир отивах на църква. Вие ли сте Петър? Вие сте се молили за баща ми. Да, колко иска да се запознава с това? Вика, ето ме, обикновен човек съм, не съм некой, кой знае какъв. Обикновен грешник. И тя повярва, и това детенце вярва, и си ходи на църква, Бог да я благослови, Естир, да я пази. И така, това са фактите. Ние се молим и Бог и царя. Ние не сме по-различни от другите човеки, но Господ благоволява да ни чуе. Когато се молиме, когато изпълнат това, което им казваме. Но, когато майка му ми каза да отидеме да се помолим, аз си каза: сега ли трябваше да се наял? Сега ли, аз всека неделя съм пост, а па те сега се наядах, нали, като мислих, че аз с моя пост нещо правя. Нищо не правя с моя пост. На вратата излиза един брат и викаме: бе, да отидеме да се помолим. Тая вдовица има единствен сън и той е тежко болен, умира, да отидеме. Аз не съм във форма. Викам, и аз не съм във форма, но се надявам, че Господ е във форма. И че той винаги е във форма, и ето ние двамата не бехме във форма. И понеже отидохме с такива убеждения, че не сме във форма, то Господ се прославя. Ако отиваме, чакай сега, нали, аз ще изцеля, то няма да стане. И така, Господ и царява. Амин. Вярвайте. Амин. Алилуя. Свидетел съм на други, нали, аз съм ги описал тия тук 25-6 души, изцерени от раци, специално от рак. Ето тая брошурка, ако я намерите, ще видиме дали още да я напечатиме. Земни човеци с небесни дарби, но помнете, дарбите са на Бога. Бог се употребява човеца, но човека може да иска некои да бъде изцерен, но няма да бъде изцерен. Ето аз съм свидетел за здравко от банка, за други хора няма да го изцерен. Пияно състояние по хули Святия Дух, няма да го изцерен. Няма да я изцеря. По хули говори за тебе, че ти си маняк. Няма да я изцеря. Няма да го изцеля. Писал е донос против тебе. Абе, човече, покай се, бе. Кажи, ела, дойди ми, кажи. Писал е донос друг. Една сестрата, полна е. Получи инфаркт, не беше инсулт. Няколко души Господ изцели от инсулт. Една сестра, Кети. От инсулта беше се напълно парализирана, не можеше да говори. Но после като инцери каза, че не е могла да говори, но всичко е чувала и е разбирала. И лекарите са мислили, че тя изобщо не разбира и си говорили. И тя беше изцелена. И тази жена, и тя получи. И се разбрахме с една сестра да отидеме в болницата да се молиме за нея. Но през нощта сънувам сън. Няма да я изцеля. Нейният внук писа доноси против теб. Нейният внук писа доноси против теб. Няма да я изцеля. И ние имахме среща там на едно место. И тая сестра, с която щехме да ходим в болницата, дойде и казва: брат Петре, абе, сънувах сън. Какво? Не отивайте в болницата, Мария няма да бъде изцелена.
Петър Велев ще ти каже защо. И аз си казвам защо. Ама защо, какво е виновна тя заради внука й? Не знам. Какво е виновен или заради синовете му? Ето, аз бех ти обещал на тебе, че в твоето потомство всички ще умират в дълбока старост. А сега няма да бъде така. Заради синовете, които вършиха тия неща, ти знаеш, че ти не ги възпираш. В твоя род няма да има старец. Всички ще умират в средна възраст. И записано е Библията. Или, нали, знаете, свещеник или. И затова, може би, трябва да допълним към мирния договор възрастните хората, които са болни. Господи, отричам се от греховете на сина ми и на дъщеря ми. Отричам се от греховете на сина ми и на дъщеря ми и на внуците ми. Защото съм виновна и виновен, че не ги възпитах, не ги водих на църква от манички, от дечица. Срамувала съм се да не би да разберат другарите, че сме вярващи. Да не би децата ми да повярват и после да не могат да влезат в университета. Да не би, а да не би ние сега да ни е срам да се помолиме, когато седнеме в ресторанта, ми направо лапаме и както казваше брат Борков, молиме се, ама с залците в устата. Налапаме към залците и се сещаме тогава, Господи, благослови храната. Защо се срамуваме? Защо? И така да не се срамуваме. Може да говориме днес и нощеска за тия дарби и ще продължаваме да говориме. Сега ще се молиме, вярвайте, брати и сестри, че Господ е тук и ви моля сега, молете се за мен. Много ви моля да се молите за брат Димчо, защото срещу него атаката е много голяма. Както некоя Теодора каза, срещу майка ми атаката е голяма. И никой не обърна внимание. Никой не, тя си казва, ама те хора, тя си сяда и то. Атаката е голяма, защото силите, които е концентрирал дявола там срещу него, са големи, магиосници, сатанисти, но в крайна сметка ние знаем кой е победител. Кой е победител? Бог е победител, но ако обичате брат Димчо, като ваш брат, приложете и пост и молитва, защото той е пост, утре ще ви дотреба на вас. Когато ние се молиме за него и се молите за мене, нали, много пъти, нали, аз не съм предлагал да се молите за мене, но вие видяхте, нали, този брат Георги ли беше от Пазарджик, два-три пъти, абе молите, той се моли за всички, вие защо не се молите за него? Дай да се молиме за брат Петър. Молете се, ето казвам ви, че вчера бех в много тежко. Това са атаки, аз знам. Занимават се, магиосници. Заплашват ме. Аз ви казвам, на 30, кога е тоя ден на тия на мъртвите? 30 октомври ли? Ноември ли? Заплашват ме, обаждат ми се по телефона. Ще умреш? Нема да умра. Много лесно ще умреш. Така ще заспиш. Нема да умра. Нали, последния път им казах, то преди, всека година се обади, от тогава не са се обади. Внимавайте да не ме изпреварите, не се занимавайте с мен, от тогава не се обадих. Не знам какво ми стана. Но си съществуват такива хора. Не се бойте, но молете се за защита. Тръгвате на работа. Господи, придружавай ме, пази ме. От трудови злополуки, от падане, от нараняване, от настинка, от заболяване. Молете се, сутрин ставате и тръгвате. Без молитва не тръгвайте. Шофьори, седнеш на волана. Моя баща, Царство Небесно, се молеше, хайде Боже пред мене, аз по тебе. И се прекръст. Обаче, 40 години е бил шофьор, вика, не съм драснал кола, няколко пъти е бил, един път казва,
спрех колата, вика ми, и вика едно колело се то, търкаля, вика по шосето. Я, па това колело, кога се знах, то моето колело. И спъркнало и се търкаля по шосето. Друг път карал е там някакъв военен голем камион. Вика, може да беше и саботаж. На Петрохан вика на един завой, спрях, Господ ме караше, на една отбивка спрях. Спрях, една голана и той се върти, вика така. И Господ го опазил. Обаче винаги тръгвам и хайде Боже пред мен, аз по Тебе. Сега ние пък може да кажем, Господи, тръгвам на път, опази ме от пътно транспорт и происшествие, авария и катастрофа. Опази ме, Господи, и Той ще ни пази. И Той ще ни пази. И така, сега ще се молиме, може да говорим много по въпрос за дарбите, ще продължаваме за другите дарби. Ако имате въпроси, задавайте. Брати и сестри, моля ми, подкрепете ме в молитва за внука ми Божидар, който е болен. Милостивия Бог да го изцери. Дух, душа и тяло. И да върви по пътя на Исус. Благодаря ви да бъдете благословени, сестра Гинка. За здраве и защита и възможност за посещение на църквата Христова, на Лили Петрова, на Галя Шевченко, на Емилия Тихова, на Павлина и на брат Тодор Строгаря. Моля ви, братя и сестри, нека се помоли ми на Бога за моя братовчет. Георги има тумор в гърлото, Бог да го изцери напълно. Не знаем още дали е раково, сестра Розалия. Ами, сестра Розалия, ще се молиме за Георги. Брати и сестри, помолете се за мен, за да избяга от мене Сатана. Бог Исус Христос да ме освободи напълно, сестра Мария. Амин. Брат Петре, може да се моли да се сестрата, защото не се чувства добре. Тя поначало е болна, а сега добре, е с наду и кръка. Добре. Как се казва? Марлена. Мадлен. Марлен. Марлен. Марлена. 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 С Р? Да, Р. Марлена. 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 Има ли някаква диагноза? Да. Много. Много диагнози. Тя е рус диагноз. Много има. Рак и рак на кръвта, диабет. Ама левкемия ли е ли е само? Левкемия? Левкемия и тромбоцитоз заедно говорят. Добре. Сега ще се молим за нея. Да се помолим сега и вие да си отивате ли? Или искате да останете да се молим? Останете. А? Не, да се молим за нея, после ще телефонирам на сина ми да дойде да я вземе. Да я вземе, защото е добре да остане, защото като се молим идва в Святия Дух, посещава. Добре, ще останем, да. Защото отделно ние се молим и си отидете и нали, да не... Сега ще прочета тук 10 души. Да се молим за Олена за защита. За защита и церена от рак. За Никола, 12 годишен, церебрална детска пареза, Господ да благослови Мадлена, майка му, Николай, баща му и Красимира, сестра му, и това момче Николай да го вдигне Господ от леглото. Да се молим и за Мария, рак на панкреаса, за духовна защита. Да се молим и за Илияна, рак на храносмилателната система. Има подобрение, но сина и Мартин не иска да изсвърли Дан Браун. Не иска да изсвърли, той е буклук от къщата.
Маргарита оперирана е от рак. Нейният син е в чужбина, Германия или беше, не знам. Или моли да се молиме за нея. Да се молиме за Валентина, Тодор, Рафаил, Емануил е болен от диабет. Това семейство е атакувано от нечисти болесни духове. Тук искам да ви предупреда, че напоследък, когато попитаме тия хора, които са атакувани от... Свърлихте ли, имахте ли икони и свърлихте ги? Да, и свърлихме ги. Обикновено, аз сънувах сън, че се намирам пред един поток и там нахвърлени много икони. И там стои един старец белобрат, бела брада и ми казва, не могат да си представят тия, които изсвърлят иконите, какъв голям грях върши. Не могат да си представят. А масово се говори по амбоните, това са идоли. Не са идоли. Исус не е идол. Ама ние не знаеме как е изглеждал, дали е рус, дали е сино, какъв е бил. Всеки един от нас знае, ако види иконата на Исус, че се отнася за него. Има ли тук който да не знае? Ако види икона на Исус Христос, дали няма да разбере, че се отнася за него? Аз знам, че да не. Всеки зна. Може да не е точно така нарисува. Ма това са портрети. Това са портрети. Аз си спомням, че некои изгори портрета на Желю Желев и го дадоха под съд. Какво е това? Ви, това е там една хартия. Това е една хартия. И тия хора са затънали и ние сме свидетели на много хора. И Галина, Цецка, къде е? Галина. Откакто е правила иконите в кофата за буклук, от това не може да си намери място. А една друга имаме, която вече е обладана, тя па още по-смела, събрала си иконите и кандилото и ги фърлила в външната туалетна. Абе, се струва, ако фърли ми на баща ти, майка ти и снимките там в туалетната, нема ли да се почувстваш, че правиш нещо, дето не е редно? Ма това са идоли. Кой ти каза, че си идоли? Ти молиш ли се на снимката на баща ти? Снимко, помогни ми. Или иконо, помогни ми. Аз не съм чул такъв случай. Некой човек да отиде и каза, иконо, ако обичаш, моля ти се и цари ми. Не може ли иконата да ти се? Тя е дърво, боя, но е картина на Божие домочади и библейски сюжети. Еми, имате ли евангелистите календари с библейски картини? Имате. Това е идоли ли си? Това не са идоли, бе, хора. Това не са идоли. Тия картини, Тайната вечера, Исус в Кана Галилейска, Исус с децата и други картини, това не са идоли. Това ни напомнят за някога не е имало печатно слово. И хората са им разказвали. Ето това, аз бех в Третаковската галерия. Явление Христалие, Христа народу. Исус Христос, Иоанн Кръстител, това художник е рисувал тая картина колко, 20 години мисля беше. Тя е голема колкото цялата тая стая. В естествени, нали, такива. Пред тая картина денонощно се проповядва. Денонощно хората минават от там. Ето това е Иоанн Кръстител. Да среща идва Исус. Виждате, че той като че ли не е от този свят. Ето ги фарисеите, лицемерите. И той им казва, рожби ехидини, кой ви подсказва да бегате от... И там се проповядва. И там се проповядва. Моля ви се, ако сте го направили, покайте се, защото аз вярвам, че той сън беше от Бога. Не могат да си представят християните какъв голям грях вършат, като хвърлят иконата на Исус на буклук. Хвърлят иконата на Исус. И така продължаваме. Молим се за сестра Ценка Боримира и синовете на Боримира, за Динко и сестра Таня, и дъщеря им, и зет им, и сина им. Проболедували от коронавирус от Стара Загора, да се молим за защита, да се молим за Калинка, за пълно възстановяване, проболедували от коронавирус, за укрепване,
за защита на Славяна и Славка, за Мирослав, за защита от химиотерапията. Вие знаете историята с Мирослав, той отначало се колебаеше, сега е на химиотерапия. Докторите, специалистите казват, от химиотерапия в света са излекувани 2%, а са загинали 7% от самата химиотерапия. Не съм лекар, не мога да ви кажа, правете го не ме, но той е на химиотерапия. Господ да го защити! За сестра Петя, за изцерение на храносмилателната система от рак. Северина, миома, за изцерение от миома. Сестра Розалия и Кристина, за освобождение на Кристина от тоя зъл дух, който измъчва, а Розалия за изцерение на крака и изобщо на дух, душа и тяло. За Милена, паник атака от Казанлък. Много често ми се обажда, тия дни аз бех на село, телефона е изключен и като се помолим, поговорим и вика, оправи се. Това е демон, паник атака. Лекарите са му сложили диагноза, паник атака, атакувате паниката. Как ще атакува паника? Атакувате дявол. Йоанна, 38 годишна, с бучки на двете гърди. Десислава от Червен бряг, депресирана, твърди, че майка се занимава с магиосничество и не иска да се откаже и целият дом е натоварен и измъчен. Сестрата иззета на сестра Виолета от Благоевград за изцерение от коронавирус. Тук ли е Виолета? Нема я. А, тук ли са? Как са? Добре са, слава Богу. Добре, слава на Бог. Моля ви, брати и сестри, за брат Димчо, ето го тук е между нас, страхотни атаки срещу него. Това е страшен демон. Не мога да го коментирам. Ако некои от вас може искрено да се помолим и за него и да приложи пост, защото срещу него се води духовна война. Неговия бив шеф не се страхува да се нарече сатанист. Той е заявил, че целият свят, всички човеци, ако станат християни, той няма да стане. Ако целият свят, той няма да стане. И понеже той напусна, заряза ги и сега срещу него се води жестока война. Моля ми се за защита на брат Димчо и на дома му и сестра Гергана. Но ви моля във вашите лични молитви. Сестра Цветелина и нейната сестра за задумяване. Брат Йордан за изцерение на краката и говора. Цветанка за изцерение на стави, кости, артрит. А Николай за задумяване. Имате много здраве от брат Сашо. Ние се молихме дълго време за задумяване. На 19-ти този месец в град Дупница са сключили граждански брак и оттам са отишли в църквата, венчали са се и така сега брат Сашо си има другарка и ето виждате, че неговото желание, макар и доста време се молиме, Господ чу и изпълни молитвата. Да се молим и за Николай, също да си намери подходяща другарка и да чуеме добри вести и за тех, че Господ ги е благословил. Така Мариана и Теодора, незращи, да се молим и за тях и техните роднини. За сестра Цветелина и Валентина има болки в краката. Сънувах сън, че сестра Ценка и се моли за Цветелина. Това виждам, не мога да си го обясня, може някой да ми припомни. Цветелина, облечена в снежно-бяла дреха, изведнъж, както седеше до сестра Ценка, изведнъж, се раздвои, не се раздвои, а стана на 4 цветелини. 1, 2, 3, 4. И всички с покривала, с бели дрехи. Какво ще означава това? Аз си мисля да не се
ожени и да има три знаци, да станат четири, не знам. И за сестра и Валентина, а сестра и майка и Валентина има много страшни болки в колената, бият и някакви инжекции. За Петрана от Асеноград, изкривен гръбнак и пердета. За брат Кънчо и майка му, за здраве и благословение. Той има разширени вени, биш гвардеец, стоял е там пред президентството и казва 90% от гвардейците сме с разширени вени. Това е на панели идол там. Стои 2 часа мир. И вените. За какво е това? Не знам дали, но всекъде пред всеки президент стоят там така сковани. Едно Господ да се смири над него, той вярваш и така. Да се молиме, ако имате вие други нужди, казвайте. Амин. Крушка. Да бе днесла аз както си време в нас на леглото. И като си време я там, ама забравих дена да запиша кой. Тази седмица. Да. И изведнъж се будя и така сети. И като целите виждам в такова. Дава ми се като откровение нещо за храната ти. Какво да се храна? Не мисли да е за какво, но нещо като проблем, като проблем с храната ти. Нямам проблем. Няма? Не. О, слава Богу, аз съм молитва. Даже ям повече от колко трябва. Да, ето и аз съм така. Само въпрос е и ми се даде да се молиме за теб. От Бога е, сестра. От Бога. Аз ви казах, че вчера щях да умра. Към 3-4 часа ми стана. Това беше нападение. Нали? Казвам ви, аз съм сигурен, че това е демон. И аз се молих и постих. Бог да те благослови. Да те опази Господ. Амин. И сега те моля, сестра Крушки, да се молиш и за брат Димчо. Нали? В същия час, който тебе атакува, този демон го атакува и него. В същото време. Това е така. След това, като ви помина малко, нали, аз ви казвам, вземах една голяма брадва и започнах да се чуя една слива. Имах такава сила, като удрам, там и имам сили. А иначе и да падна от немощ. Това са атаки, аз ги усещам. Нали, Господа ги смъмре тия магиосници, да се занимават. Ние ще те унищожим, ние няма да ме унищожите, защото ето тук, в тая църква имаше една магиосница. И аз, те ги иначе го говоря това, но ние трябва да говорим истина. А вона беше от другата страна. И там във ъгъл имаше печка. И тая жена коленичи там и ние се молиме, в обща молитва и се молим. Но аз се усъмних, Святия Дух ме подкани да отида да видя какво прави там до печката. А тя коленичила там и ние се молиме за некои човек, а тя повтара. Да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. И става на средата и казва, имам видение. Какво видение имаш? Я преди да кажеш видението, я кажи и занимаваш ни с магиосничество. Братата беше е тука. И тя оттам, по пътеката, пиво излезна и си отиде. Нали? За тия дето не са чули, че го повтарам. Извинайте, че го повтарам. Но ги е събрала в Мирково и ме казала, сега ще видите какво ще му се случи на Петър Велев. И аз съм на село. И сън, че идва един грозен черен през прозореца и вика, влиза вътре, аз ме, кой си ти, бе? И той каза, аз съм магиоснически дух и съм дошъл да те мъча. Кой ти изпрати? Магиосницата Мария от Мирково. Айде почне да ме мъчиш. Страх ме. Защо те е страх? Държиш нещо в ръката си. Аз държах ръжен. Доказах така с ръжена, той пил през прозореца и отиде.
и Мария ослепя и умря. И сега те са бесни, ама аз какво съм виновен? Аз не съм казал тя да умре, нито съм я клел да ослепее, но понеже тя кълне, то се връща на главата. Така че уния, които кълнат Димчо и мене, могат да бъдат сигурни, че ще ми се върне на главите. Ще им се върне на главите. Кажи. Срещу мене има много голема атака от дявола и неговите демони. И както убиха майка ми, понеже е християнка, така искат и мене сега да ме убият. Да те убият? Съм репресиран за вярата. Да, а те са гадни комунисти. Да. Господ да ги смъмре. Тия дето искат да ни убият. Е, те знаят, тия дето са правили опит 5-6 пъти с мен да ме убият. Знаят, но те някои си отидаха. И даже майор Николов от Държавна сигурност беше казал на кой беше там, на некои от брата, дето ги разпитва. Абе, това Петър Велев да не е магиостик. Защо да е магиостик? Кой как дойде, вика тука, и му напише донос против него, пострада. Кой се опита да му направи нещо, пак пострада. Не съм магиосник, нито ги кълна, благославям ги. Нали, вие чухте? Да. Иванка е там, седеше парализирана. Нали, знаете какво прави? Докато аз се моля, тя ме кълне. Тя ме кълне. И какво отидах там и се моля за нея, така казва Исус, благославяйте тия, които ви кълнат. Защо ме кълнеш? Не знам. Не знам. Тя каза, че не знае защо го прави. Еми не знае защо го прави, що го прави, като не знае. Ама не кълна и него. Ама не знам биха защо го прави. Тя е обладана, що? Тя е обладана за това, защото е, нали, казан, занимава ли се нещо от това. Ние продължаваме да се молим за нея и за Ради, и другия и син. Нали, обаче това е положението. Разбирате, че това е духовна война. Ето седи тук в събранието и ме кълне. Защо? Кой ме кълне? Дявол. С Димчо Димитър. Духа, той е Димитър обладан. Мразят е тебе и Димчо го мразя. Двамата ви мразя, много ви мразя. Кой говори достата на това обладача? И демона говори. А това не се очудвайте, затова ви моля за Димчо. Молете се и за мене. Нали, не съм го казвал до сега, но разбирам, че имам нужда от подкрепата на църквата. Да се молите за мене, където съм, на село, където хода. Да ме пази Господ. Гледам как някой старая се да спазвам точно, нали, правилника, бавно карам и хоп, един от тука, двама ме изпреварат, един от тука, един от тука и ще се ударат пред мене и засичат и ако не бех спрял, ще да се удара в тех, а като се удара в тех, правилника е това, който отзад е виновен. Разбирате ли какво става? Какви номера се опитва лукавия да ни прави? Обаче, слава на Бога! Слава на Бога! Господи, моля те, пази ме по пътищата. И оп, една катачинска кола излиза по мене, казах ми. От Хамарци, аз по нея и Господ ме пази. Като видят катачите, ме пази. Пазете се, носе, молете се за мене, моля ви се. Ние се молим и за болни. Ето с него отивам и при тежко болни. Това момче от... Такава картина е, не може да си представите, нали, церебрална пареза, нали, сковано. В този дом, дето бехме тая седмица, това са наши хора, братя и сестри, и двамата са нападнати от бесове. Това са хора, които са уверени, които са от Божия църква, които вярват, но и те, миличките и те са изсвърлили икони. И свърли се, гони сега имат проблеми. Като се молим и те повръщат, ребът, пищат и пиват. Това присъствие на нечисти. Толкова големи светци сме, че иконата ни пречи нещо. Ако не искаш да имаш икона, свали я, дай я там на църквата, на православната, но не я фърли в туалетната. С това
Даваш ли си сметка какво правиш? Господи, Творец, Господар на Вселената, хвърлям образа на Твоя син в туалетната. И как ще погледне Бог Отец на такова деяние? Как ще погледне? И кой ви даде кълпа да ги хвърляте в туалетната? Кой? Ами лукавия. Лукавия или лъже учителя, или лъже пророка. Защото Бог, нали, не е картина, не е фотография, не е. Така е Бог. Ама Исус има образ. Не е образ. Бог нема образ. Да, Бог Отец нема образ. Рисуват го като, нали, дядо Господ. Нема дядо Господ. Той е стария от ни. Но Исус има образ. Исус има образ и много хора са го виждали в видение и знаят, че става дума за Исус. Нали? Знаят, че е Той. Нали, аз имах видение на Боли Левада, на вона, аз знам, че е Той. Светлина непрогледна, не можеш да гледаш от тази светлина. И там в тази светлина е Неговия образ и над образа му като корона. Но не мога да кажа, че е от злато. Тя светише като златна корона. Това е Исус. Защото ако ни отвори ума да видиме, тук ще изпопадам. Ще изпопадам. Но ние си мислиме и се пазариме. Господи, Твоето Слово. Твоето Слово, вика, е в опасност, ако не ме изцелиш. А как може да се пазариш, бе, човече? Как се пазариш с Бога? Как се стои пред началник? Пред някакъв обикновен началник на Твоята служба. Как ще стоиш? Ще влезеш и стоиш мирно. Ще стоиш мирно. Кой брат ме питаше там, може ли, вика, брат Петре, да легна на земята и да се моля? Вика, може, защото много хора лежат на земята и се молят. Ама представаш ли си, отиваш при президента на България и му казваш, господин президент, искам да поговоря с тебе, ама аз си легна тук, па ти седи там и ще си говори. Това уважение ли? Това уважение ли? Е, даде, даде. Може да легнеш, ама по очите си. По очи ще легнеш и ще викаш, като цар Давид. Милост Господи, умира. Добре, молиме се, сестро, извинай, пак забравих името ти. Марлена. Марлена. Маглена. Не е Миглена, а Маглена. Маглена. Кажи пат. Маглена. Кажи. Да се молиме, Бог ме побуди за Теменушка, Николай, Емилия и Христина. Маглена. И за Магделена и Петърчо. Добре, Маглена, кажи, добре, после. Моли той, така. За работа да се моли, да малваме, че да се ние майка и баща. Брат, да се прави да кажа, над мен живее една жена. И чух преди, че тя и майка й правят магии. И аз реших, като я срещам, тихам ще я питам. Защото бях чула, че и под възглавницата на мъжа си слага магии. И видя човече, си отиде по този свет, той не е и пален на църквата, но дето му е бил по. И аз реших да я попитам и отпред пред Бог имаме печица и тя там свети, аз я видам, тя цветанша се казва. Сега искам да те питам нещо да ти кажеш. Занимаваш ли се с магии? Чух, че ти и майка ти правите магии. А тя е точно над мен. В апартамента. И тя, аз не знам, аз не се занимавам, но ходих при една, заради Мите, мъжа и се казваше, заради Мите и го смотреви и това. Да ти казвам, не се страхувам от нея, братя и сестри, но не искам да се занимава с това. Сега се е вмъкнала в един цветарски магазин, където го държи един дякон от малцинството.
И тя, аз им викам, предупреди ги, викам, тя от сутата няма да кажа, аз съм мадьосница. Не знам, вижте, намерете. Не искам да я обвиня несправедливо, но това чух, това казвам. А хищ не ми се иска да бъде от мен. Добре, друг има ли? А, извинай. Да, една след друг. Давай, давай. За решаване на проблемите. На вашите проблеми с майка. В къщи. И семейство. На Лора и Емилия. Пой. И аз се моля за разрешаване на моите проблеми. Искам да кажа, че и вчера ми беше и на мен е лошо, много лошо, така че не можах да излеза, а седях и лежах през деня. Много голяма слабост чувствах, не знам какво беше. И аз така го чувствам. Зле бях. И за мен да се молите за това нещо, за такива атаки и за работа, и за изобщо за благословение. Добре. Може ли да се помолим за Добрин Бог да направи хипофизната му жлеза да бъде в нормални размери? За Добрин, моето внуче, хипофизата му, понеже е с силно намалени размери, да я направи нормална. Хипофизната жлеза. Хипофизата. Тя отделя хормона на растежа, вече започнаха да му бият инжекции, които ще се бият цял живот. Всеки ден. Колко годишен е? На 3,5. На 6? На 3,5 години. А, на 3,5. Ами, вися, ще се молим и Господ да помогне, но имаше един такъв случай на моя роднина с хипофизата. И тя беше научила от някъде, не го казвам, защото не е моя работа, нали тия работи да... Но освен молитвата си е правила някаква лапа на главата, тесто и сини сливи, това аз го знам и тя се оправи, и най-глава, проблеми с хипофизата. Но молитва. Се молиме Господ да се смири над него и е възможно. Много хора страдат без да знаят, страдат от главоболие, а има проблеми и с тази хипофиза, не знам дали знаете, но от хипофизата медицината вадат хипофизите и правят някакви лекарства и може ли това ставаме човекояци? От хипофизата ще ядеш, от някой умрел, и това лекарство ще изцери. Да ни пази Господ. И те не казват, че от това го правят, но го правят. И то е криминализирано, преследват. Но въпреки това се занимават тия работи. Добре, се молиме. Има ли друг? Кажи, Бой. За Тодор да се молиме. За кой? Тодор Строгаре, защото не отговаря телефона му, изключен и няма връзка с него. Много време вече, няколко седмица. Не знам защо, какво се случва с него. Също за една жена, ако може, Мария от Перник, която е оперирана и са оперирали двете гърди. На гърдата? Да, двете гърди са и отрязани. И добре, Господ ги чува, ми да се изправим. Кажи, извинай. За моите крака, ако може да се... За? За моите крака. За краката на сестрата, Господ да и черим. Брат Петър, тук имате един човек. Имам проблеми с изпълнение на един договор. Добре. Промяна на договор. Добре. И за такива неща. Главата. Врявам се и после пак. И аз съм падал и съм си ударал главата и моята лекарка паднала и тя си ударала главата, така че случва се Господ да ни пази и да ни и цари главите. Господи, слава да бъде на името Ти, вярваме, че си при нас.
дошъл си да изпълни своето обещание, че където двама и трима са събрани твоето име, ти ще бъдеш там. И ти си тук с твоя дух. Амин. И ти знаеш, Господи, всеки един от нас. Амин. Цар Давид казва, преди да се е появила думата на устата ми, ти я знаеш, Господи. Алилуя. Ти знаеш и какво ще се помолим. Ти знаеш и тия бележки, които ги прочетахме и вярваме, че те вече възлезоха пред Тебе като писмени молби и сега ние предлагаме нашите устни молби. Да, Господи. Молиме Те за сестра Марлена, която е между нас с много заболяване, с рак на кръвта. Ти знаеш абсолютно всички нейни болки, всички нейни страдания. Ние Те молиме, Господи, да я очистиш от всяка наследствена обремененост. От всякаква обремененост. Да унищожиш всякакви клетви, заклинания и прокови срещу нея, изговорени и тя, да бъде развързана, освободена и церена. Амин. Молиме Те за Бойка, за Лора и за Емилия, Господи, помилвай и разреши проблемите. Молиме Те за сестра Йоанна, има някакъв договор, който е много важен за нейната работа. Моля Те за Твоята директна намеса. Господи, всички сме събрани тук и Те молиме да погледнеш милостиво над брат Димчо и неговото семейство, над Гергана и на тия сатанински атаки срещу него, срещу мен, срещу Бойки, срещу други брата и сестри. Разруши плановете на Сатана за живота на Димчо. Разруши плановете на антихристите за живота ни. Разруши плановете на лъжехристите за живота ни и за църквата Христова. Молиме Те, Господи, благослови него и съпругата му и бронирай ги срещу атаките на лукавия. Дяволе, в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти заповядваме в името на живия Бог да се махаш от живота на брат Димчо. Амин. Махай се от живота на Гергана. Амин. Махай се от дома му. Амин. Отивай там, където Бог ти определил място. Амин. Не се връщай, не увреждай други души. Амин. Молиме Те, Господи, бронирай го. Душе святи с Твоите огнени брони. Амин. Ти запали огъня в коремната област. На брат Димитър и го изцели съвършено преди 36 години. Той е огън да гори около брат Димчо. И всяка стрела, и всяка клетва да изгарят. И всеки дух зъл да бъде опърлен и изпратен в огнато езеро. Милост, Господи, за Цветелина и нейната сестра. Моля Те да ги задумиш, Господи, да им намериш подходящи другари. Молиме Те за баща Йордан, за пълно божествено и царе на краката и говора. Моля Те за майка и Господи, благослови, пази и помагай. Моля Те за Цветанка, Господи, изцерия. Изцери гръбначния стълб. Изцерия, Господи, стави, кости, болки, кожни, всякакви болести. Сестра Цветанка да бъде съвършено и царена. Милост за Николай да промисли за подходяща съпруга, благослови го. Милост за Мариана и Теодора незрящи и за техните родители и роднини, привлечи ги към себе си и спаси ги. Милост за Цветелина и Валентина и цели краката и Господи. Милост за Петрана от Асеновград и цели гръбначния стълб, Господи, и пердетата. Милост за Кънчо и майка му и цели разширените му вени. Милост за
сестрата и зета на сестра Виолета, опази ги от Благоевград. Благодари ми ти, че добре, да няма никакво поражение от тая коронавирус. Милост за Десислава от Червен бряг. Смамри майка и да не се занимава с магиосничество. Благослови баща и брати. Аспарух, помилвай ги, Господи, да се опомнат и да се свестат. Милост за Милена от Казанлък. Освободи от тая паника, така от този дявол, който я атакува. Милост за Йоанна, 38 годишна, с булочки на гърдите. Стопи булочките, Господи! Милост за сестра Розалия, и цари крака, и цария, и развържи Кристина от атаките на лукавия. Господи, милост за Петя, и цари я от този рак на храносмилателна система, и също и нейната дъщеря Северина, стопи миомата. Господи, благодари ми ти за изцелението на Калинка от коронавирус, но те молим да я опазиш, да я защитиш, защото е много ослабнала. Благослови дъщеря и Славяна, и майка, и Славка. Милост, Господи, за Динко и Таня, за дъщеря им, за зет им, за сина им, които всички са проповедували от коронавирус в Стара Загора. Молиме ти за защита, за укрепане, да няма поражение по телата им. Милост за сестра Ценка и цария, Господи, паднала и си ударила главата. Моля те да няма никакви поражения. Моля те за пълно възстановяване. Благослови Боремира и синовете и вразумявай ги да върват по пътя на истината. Благослови Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил, молиме те за това дете, Емануил, болно от диабет, Господи, благодари ми ти, че се намалило, малко се е подобрило, те молиме за пълно изцеление. Молиме те за Маргарита, Господи, която е оперирана от рак. Нейният син се обажда от чужбина. Молиме те да я докоснеш, да я развържеш, да я водиш към спасително покаяние. Благодариме ти за подобрението на Илияна, също болна от рак на храносмилателната система. Говори директно на Мариан, сина й, да изсвърли тоя Дан Браун от къщата си. Милост за Мария, също болна от рак на панкреаса. Сине Давидос, мили се за Мария. Помилвай я, благослови я и цария съвършенно, Господи. Нейните роднини също са в чужбина, но ти си тук до нея. Милост за 12 годишният Никола и цари го от тази. Освободи го това демон на церебрална детска парализа. Освободи го и помилвай го, благослови. Мадлена, майка му, Николай, баща му, и Красимира, сестра му, благослови тоя дом, Господи, и опази ги. Милост за Олена. Благодаря ти за подобрението и вярвам, че тя е напълно и изцелена, но я пази. Господи, лекарите да не я повредат с тия химиотерапии, които й правят планове. Милост, Господи, за Метин, нейния съпруг. Господи, сега те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце с твоя дух. Изпълни ни с присъствието си. Изпълни ни с силата си, Душе Святе. Алилуя! Да се разпръснат всички болестни, зли духове от телата ни, от душите ни, от духовете ни, от домовете ни. Слава да бъде името ти, алилуя! Моля те, Господи, изцерявай, премахвай главоболия. Моля те, изцери това детенце, изцери хипофизата, премахни главоболието. Молиме те, Господи, смили се над всеки един от нас, изцерявай, премахвай
болки в храносмилателната система, и церава и панкреаси, и церава и сърца, и церава и кръвоносна система, нормализира и кръвно налягане, и церава и диабет, духове на диабет в името на Отца, Сина и Светия Дух, напуснете телата ни, отивайте там, където Бог ви определил място. Изцерявай черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генетали, изцерявай простати, изцерявай душевни заболявания. Господи, молиме те, движи се между нас, Душе Святи, изцерявай и възраждай и регенерирай мъртви, болни клетки и възстановявай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Благославяй нашите роднини, нашите родственици по плът. Пази ги, помагай им, благослови страната ни. Опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнения. Алилуя! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Господи. Молиме Ти за брат Димитър Количев и семейството му. Опази го от атаките на лукавия. Опази го от лъже брати и лъже Христи. Молиме Ти за пастирите на Конгрешанската църква, които разрешиха това събиране на това място. Благослови тях и домовете им. Благослови, Господи, всеки един от нас по-отделно, които стоим тук пред Твоето, в Твоето присъствие. Помилвай ни, изпълни ни със силата си, очисти ни от всяка неправда. Освети ни, Господи, и опази ни, бронирай ни срещу силите на тъмнината. Молиме Те, Душе Святи, да ни пазиш и да ни помагаш. Молиме Те за оние, които пътуват по пътищата, по морето, по въздуха, където и да са. Бъди с нашите сънародници по целия свят. Молиме Те за мир в София. Молиме Те за мир в България. Молиме Те за мир в Израел. Молиме Те за мир в Йерусалим. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за Владимир, сина на нашия брат. Ти знаеш, Господи, разбържи го, освободи го от атаките на лукавия. Моля Те, благослови и другия му син Кирил. Благослови, Господи, и съпругата му и целия му дом. Молиме Те за тия, които са атакувани. Молиме Те за Кристина също. Молиме Те за Любомила. Разбържи от всяка духовна атака. Милост за Лора и за майка й. Господи, помилвай ги. Молиме Те за Божидар и за Димитър. Благослови ги, помилвай ги, Господи, внуците на Страгинка. Мило за Марко, Господи, развържи го от това демон, освободи го от насилието на дявола. Господи, помилвай сестра Мария и сина и дъщеря и зети, внучката й. Мило за брат Христо, мило за Панчо, мило за Петя, Господи, привлечи я към себе си, привлечи я към себе си и цери крака и цери окото й. Милост за една сестра, има проблем с окото, не ги разбирам, нали, медицинските проблеми, но има опасно да ослепе. Моля Ти, цери очите, Господи, слава да бъде на името Ти. Мило за ония, които се молят, които постят за Твоето дело в България. Моля Те, Господи, да ни опазиш от лъже учители, да ни опазиш от лъже пророци. Моля Те, Господи, да подгониш лъже пророците и лъже учителите, които лъжат българския народ и го отклоняват от пътя на истината. Моля Те да ги изобличаваш своевременно. Господи, ето той е сън на тая сестра, много хубави риби, но мъртви, много християни,
са измамени, излагани, изведени в света, за да бъдат унищожени душите им. Мило за оние, които са напуснали църквите и са се отклонили от Тебе. Върни ги в църквата си, Господи. Привлечи ги към себе си. Дай им да разберат, че света ще ги излъже и че вече ги е излъгал, да се върнат при извора на живата вода. Слава да бъде на името Ти. Благослови благовестителите, благослови оние, които ги употребяват с духовните дарби, благослови пророците, благослови Господи тълкователите, благослови всички оние, които ги употребяват за благовестие. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце. Сега желаеме, Отче Свати и Праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царството Твое, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светът Жител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божия, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъборен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слез от небесата, и се въплатил в Дух Свети, и Ева Мария, и стана човек, и верасна за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господ, животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме, равно с Отца и Сина, и Който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите, Амин. Господи, издигам тези дрехи и Те моля да ги осветиш с Твоето невидимо присъствие и да ги придружаваш. И когато бъдат поставени на болните, да побегне всяка болка и всяко страдание от тях. Болесни духове, когато тези осветени предмети бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме да напуснете телата им, Амин. Да напуснете душите им, Амин. Да напуснете духовете им, Амин. Да напуснете домовете им, Амин. И да отидете там, където Бог е определил място за вас. Амин. Не се връщайте, Амин. Не увреждайте други души, Амин. В името на Исус. Амин. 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 Ам
когато свидетелстваше, че в един и същи час имате атаки и Димчо и ти, каза, че проклети върху вас и ми даде този стих. Той обичаше да проклия и проклетието го стигна. Като можеше да се проклети. Кой съм проклял? Не, бе, шефът ми. Това е който ви кълне. Той обичаше да проклия и проклетието го стигна. Или, когато той говореше кълне в един и същи час. За Марлена, брат Петре, да, не е много ясно. Едно цвете като изкусно, бяло, ама знаеш изкусните, те са много близки до това, до естествени, така ги правят сега. Обаче стои така изправено цвете като на тел. Брат, бяло. Може ли, че не чухме, ако обичате? Аз ще го кажа първо на брат. Не кажа много цвете, което е изкусно. Има нещо. Слушай се това. Аз не те познах сестра Мария, нали сестра да. Мария? Е, с тия такова не се познава. Да, аз съм. И сега, има нещо, което... Нали, говорехме за дарбите, за... Те са много прости нещата. Просто трябва да си кажем на Господ, това, което ме боли. Господи, боли ме пръста. Да не се осложняват нещата. Това, нали, освен това, да бъдем естествени като християни. Да бъдем естествени, да не се правим на много, нали, духовни. Защото, вижте какво прави Господ. И събира най-слабите, за да посрами най-силните. Най-недуховните да посрами духовните. И той не прави разлика. Може би, нали, нещо ви лъже дявола, че трябва това, това, това да направите, така да се държите, за да ви чуе Господ. Викаш, милост Господи, както детето вика на баща си. Тате, мамо, боли ме. И по най-прекия начин. А ние се молим за тебе, записвам те тук в моя тефтер, защото работата е сериозна. Идва и ще се молиме, ще викаме към Бога и вие викайте и така. Може ли да си отиваме, защото колата... Може, да, да, отивайте си, защото тя не може да стои. Много благодаря на Бога, Господ с вас, Господ с вас, Бог да ви благослови. Бог да те благослови. И тебе здраве. За... Не знам, за... Забравих името. Бучки в гърдите. А Йоанна с две бучки в гърдите. Да. Направо виждаме една така пирамида. Така в сумрак. Еми, тя нема тук сега, но пирамидата знаете какво е. Има окултизъм. Не може да се служи на двама господа. Бягайте от окулта. Стара Загора, семейството, което страда там от не знам какво. Тинко и Стратаня. Да, който се възсърват. Виждаме една ръчна количка, брат Петре, знаеш ли? С едно колело. И още някаква малка купчинка като въглища. Не голяма, малка купчинка и ръчна количка. Значи си ги лесно да очистим. Ами не е хубаво видението. Да, ще се молим и те да се молят един за друг. Господ да им помогне. Те беха към някаква църква там, Господ ги е извел от там, казали ми, напускайте тук, нали знаете, с финансови просперитет, тия модернисти сега от Америка. И Бог да ги благослови, там има един брат. Румен. Румен. Той гледа крави и се разхожда из Стара Загора на кон. Има си кон. И държи здраво, държи здраво за пълното и чисто Евангелие, без налево и надесно сега тия модерни учения. Без тия модерни учения. Това, което пише в Евангелието, това. И Господ им е говорил един път, втори, трети път, разболели се целият дом от коронавирус. Здрави си сега. Но им е казал, махайте се оттам, напускайте, отивайте при Румен. И сега са при Румен. Внимавайте къде ходите на църква. Проповядвали се лъжливо учение и ние стоиме там и казваме слава на Бога, ние ставаме съучастници. Разберете ме.
Не може, бягайте. Бягайте от тия учители. Иначе си губим и мира, нали? Освен това, тия барабани, тупани, съжалявам, ето, ревностни в Кипър бех. Гръцката православна църква им е дала един голем салон, не като това е големия салон. На българите там да се събират. Българи, роми и турци от български происход. Но при едно условие. Без тупани, без барабани, без ломбургерици. Направихме евангелизация, те направиха, нали, поканили са в мен, аз отидах там и по време на молитвата, когато се молиме, изведнъж като надуха децибелите и децата като писнаха, той имаше деца там. Викам, вие имате ли акъл? Имате ли? Ама те така, вика, на рок-концертите повдигат тонуса на хората. Ма тук не е рок-концерт, бе. Тук не е рок-концерт. Разбирате ли какво правят? Света се вмъква в църквата. Бягайте от такива ломбургерици. Давай нататък. За дете с церебрална, каква беше пареза ли кубиш? Никола. Значи, виждам от небето, така кажете, много ярък светлини източник и надолу лъчи слизат. От небето силни светлини източник и слизат лъчи надолу. Надолу лъчи. Дай Боже, Бог е светлина, Никола да го посети, Божията светлина да го докосне и да го и цари. Ще се прослави Господ това дете. Те хората съвсем сериозно, очистиха дома си от книги, от дискуси, от дискове, рок, рап, такива, и свърлите, чистете домовете. Като се молеше за нас, за... Призоваваше Светия Дух за нас. Сега непрекъснато идваше тук и най-благодарност. Не съм го записвал на сега, защото като каза Господи опази България, не знам защо, виждам брат Петре, Столичен университет, отпред централния, в който той не се ползва, тия двамата дарителите, като се гледа. Оттам виждам срещу Народното събрание. Виждам тази картина. Столичния университет. Защо е той? Не знам. Еми дай Боже Господа си смири над България. Боже би иска да каже да бъдем дарители като техни. Те са били българи в Румъния. И са живели и са дали пари да се направи това университет. И ние трябва да сме щедени. Значи още преди да почне молитвата, поне спомена Димчо и семейството му и виждам една пожарна, стара пожарна, зил. Има едни зилове такива, да. Стари, много мощни. Зилс. Може би ще бъде потушено напрежението, не знам. Това виждам, това казвам. Да, Господ ще помогне този пожар, дето го палат подпалвачите, да угасне и те да се посрамат. Амин. За Йоанна виждам един бял файтон и тя е застанала права вътре в файтона, а файтона са впрегнати два бели коня. Обаче файтона седи така. Не тръгва. Не върви на никъде. Два бели коня и тя е облечена в светли дрехи. Сила, бяла сила, коня, нали конски сили се измерват. Господ ще ти даде сила. Да издържа на всичките изпитания, дето ги избраш. Ай, Боже. За Цветанка. Значи виждам я да копае леха. Копае с мотика. Нали това е мертва? Това са молитви. Да, да, да. Копай, копай. Молитвите. За Николай ми идва мисъл да има такава вяра, каквато имаше Йов. Дай Боже. О, браво. Бог ще го благослови. Да. Той смирени чеки. Така, за изцеление от различни болести. Чува се хубава музика, симфонична музика. Най-вече чувам флейта. Сири флейта.
Угодно е на Бога да се молиме за изцерение, да се молиме по този начин. Угодно му е. Нали, за него то е като приятна музика. Небето се радва на нуждаещите се. Небето се радва, когато некой човек се нуждае, отива и иска и Бог му помага. И небето се радва. Небето се радва, когато се каят хората, когато изповядат греховете си. И не знам дали се радва, когато бият барабаните, ама може би и тогава се радва, но аз не вярвам да се радва, когато тупат с барабаните и гърмат и кръщат. Така, и още нещо виждам. Един голям храм с златен купол. Така. Когато се моли да бъдем бронирани срещу силите на тъмнината, виждам една линия, така наредени катюши. Отгоре е много тъмно, обаче катюшите стрелят, всичките до една стрелят. Катюшите, това са молитвите ни към Бога, Господ да ни пази и Той ще ни опази. Вярвайте, каквото и да се случи. Така, за тебе. Значи още дори преди молитвата, така като спомена, че трябва да се молиме за тебе, те виждам, караш една моторница, ама моторницата буквално лети над водата. Много голяма скорост се движи. Ами трябва домашно, домашна молитва. Всеки един от вас трябва да прави дома си църква, нали, и всеки да стане храм. Храм на Бога. Нали, понеже говорихме къде е Бог. Исус казва. И ще дойда с Отца и Святия Дух и ще направим обиталище сърцето ви. Нашите сърца трябва да станат обиталище на Бога, обиталище на Святия Дух. Но какво трябва да правим? Ми трябва да ги очистим. От всяка зла мисъл, от всяка нечиста мисъл, от всяка нечиста дума. Трябва да внимаваме, защото Святия Дух е като гълъб. Аз имам едно семейство гълъби, мъжки и женски, ми идват всеки ден на гости и са много плашливи. Малко ако с някакъв такова плик, нещо такова, и те веднага бягат. После пак се връщат и ми се доверяват, ядат ми от ръцете, но са плашливи. Те и така и Святия Дух се оскърбява от най-малко нещо и нека за мене се от нас. Трябва много да внимаваме на какво мислим, какво говорим. Има мисли, които не са угодни на Бога. Не се занимавайте с тия политики сега. Защото ето вчера не съм гледал телевизия и съм по-добрен. Нали, в мислите вече не се занимавам с тия. То казал, он е рекал и като ги слушаш и като си легнеш и си мислиш за Бога, и те, дяволът е такова. Ама он е каза така, па то каза, айде и пак, гледате, завлече там на площада. Бягайте, спасявайте. Не се занимавайте с политика. Благословение на хората с различни дарби. Значи виждам целия салон, тук хората са коленичили и се молят. Да, молете за дрехите. Молете се, казва апостол Павел, за по-добри дарби. Ние знаем, че някои казват, нали, чух там един проповедник, че има около 600 милиона в света, които говорят на непознати езици. А тук там има някой тълковател. Тук там тълковател. Обаче и говоренето на езици, ние ще стигнем и до езиците. Не ги подценявайте. Не ги подценявайте. Аз съм свидетел на няколко случаи, когато е с един човек ме.
Той караше с преколата там, на един завой, точно до една бензиностация, и вика, умирам. Умирам. И аз се молих, гоних в името на дух на смърт, в името на Исус, махай се. Изведнъж ми изпълни Святия Дух и аз изговорих 3-4 думи на непознати, не знам какво съм казал. И той каза и вика, свободен съм. Така ли беше? Точно така. Свободен. Не знам какво съм казал. Друг един брат имаше, който го мъчаха 3 нечисти духа. Идваха и го мъчаха. Нощно време. И той се моли. И ме пита какво да прави. Викам, моли се в името на Исус. Викай, кръвта на Исус. И той вика, като тръгнат срещу мене да ме душат, аз казах, кръвта на Исус, те се дърпнат. Дърпнат си ръцете и отидат. Обаче по едно време, като ми изпълни, вика Святия Дух, и аз изговорих няколко думи, без да знам какво говоря на език, и се появи в стаята ми един пламък. Обиколи така стаята и отиде тия тримата, като ги парна, вика, изгори ги, от тогава не се появих. Амин. Тогава не се появих. Сега не знам, не мога нито да се препирам, нито да говоря, но сме свидетели на тия неща. Свидетели, ние ще стигнем и до език. Не ги подценявайте. Защото когато говориш на език, твоя дух говори тайни на Бога. Не твоя ум, а твоя дух, който знае от какво имаш нужда. Твоя дух говори тайни на Бога. Това е единственото нещо, което дявола не знае. Дявола знае абсолютно всички пророчества, дарби, всичко. Всичко имитира. Всичко може да имитира. Но това не знае. Това е кодиран език. Това е кодиран език на Святия Дух. И този език се знае само от Святия Дух и човека, и човека, който се моли, той не знае. Да. На незнаен език се моли. Защото може да се молиш и на разбираем, на знаем език. На когато имаш до тебе човек, който примерно говори на някакъв африкански език, който аз не го знам, и Святия Дух заговори на африкански, той да ме разбира, може това да се даде. Но затова не подценявайте говоренето на езици. А и пише апостол Павел 14. Не забранявайте да се говорят езици, защото много църкви забраняват, защото немало тълковател. Наистина апостол Павел казва, ако има тълковател да говорят един или най-много двама, и ако на другия дойде, почне да говори, първо да млъкне. Но ако има тълковател, а ако няма тълковател да говори на себе си. Какво значи на себе си? Тихичко, а не да издига глас. И некоя говори език, некоя църква. Тук апостол Павел каза, има ли толкова? Не, млъквай. Не е така. Да говори на себе си. Защото има сила в това говорене на чужд език. Не го подценявайте, ако не беше нужно, нямаше да ни го дава Господ. Нали, защото чета там в учебника по мисионерството на Православната църква и казва, и днес може да има някой да говори на непознат език. И днес може да има пророчество. Но те не са необходими. Но те не са необходими, защото си имаме Слово Божие. Наистина си имаме писаното писание. Но вие ли ще кажете дали са необходими или не са необходими, или Бог? Или Бог ще каже? Дали са необходими? Щом Господ го дава, нито съм го мислил за това, което на Димчо изговорих. Нито съм го мислил. И изведнъж идва спонтанно, изговарям ти, за ви той вика свободен. За един миг. Каза и натам. Така. И за дрехите да бъде според вярата им. На всички оне, които са дали дрехи, вярват, че Бог ще им помогне. Бог да ви благослови. Амин. Ами да привършваме, да си изправим. И сега,
благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на това място, с църквите Христови в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.